42. Нью Йорк, щата Нью Йорк. Неделя 00.00. -00 -00 -00. Харли Худ бе коленичила с лице към затворените врати на залата на съвета за сигурност. Австралиецът бе застанал зад нея и я тегляше болезнено за косата. Другият терорист, който говореше май с испански акцент, стоеше зад съучастника си и току си поглеждаше часовника. Лицето на момичето се бе издуло като плондър точно над дясната скула, където онзи тип я бе фраснал с пистолета при опита и да го ухапе. После я беше ударил с песник и по устата, и сега и течеше кръв. Роклята й беше разкъсана и на двете рамене. Вратът й пареше, понеже я бяха стиснали за него и я бяха довлекли тук. Левият хълбук я болеше, след като преди няколко секунди я бяха изрители с тежка кубинка. Не бе дошла доброволно на мястото, където се канеха да я екзекутират, беше се съпротивлявала с всички сили. Сега гледаше невиждащо право напред. Болеше я цялото тяло, ала най-болезнено за нея бе това, че е загубила човешки облик, нещо, което дори не можеше да докосне. В миг на прозрение си даде сметка, че едно момиче сигурно се чувства така и когато го изнасилват. И му отнемат правото да решава само. Отнемат му достоинството. И му насаждат страха, че и в бъдеще може да му се случи същото, че отново и отново ще се връща към преживяното, изникнало в съзнанието само защото някой случайно го е подръпнал за косата или той е усетило под коленете си килим. И най-лошото от всичко бе, че Харли не го бе предизвикала с нищо. С никаква постъпка или дума. Просто бе удобна мишена за нечия животинска враждебност. Дали човек изпитваше същото и когато умираше? Никакви ангели и тръби. Превръщаш се в парче месо и толкос. Не. Харли нададе яростен вик и стръгнал се от душата й. После отново изпищя, напрегна мускули и въпреки болката се опита да се изправи. Да, човек се чувстваше така, когато умираше, но само ако допуснаше да се стигне до там. Австралиецът я дръпна с все сила за косата и я завъртя като пумпал. Харли се свлече на пода по гръб. Пак се замъчи да стане, като се мяташе ту наляво, ту надясно. Похитителят я затисна с коляно. Натика в устата и дулото на пистолета. Хайде, пищи, тросна се той. Харли наистина изкръщя предизвикателно при което онзи натисна още по-силно дулото в гърлото й и тя се задави. Хайде още веднъж, ангелче, подвикна престъпникът. Изпиштиш ли? Пистолетът също ще изпищи. В гърлото й се насъбра слюнка с дъх на метал. По едно време слюнката се смеси с кръв и Харли спря да вика, за да преглътне. Но от дулото не можеше и дъх да си поеме, камо ли да се изкашля. Още преди онзи да я е застрелял, щеше да се задави със собствената си слюнка и да умре. Пресегна се и се опита да избута дланта му, но със свободната си ръка терористът я стисна за китките и с лекота ги отмести. Хайде, време е, подкани барон. Даунер погледна кръвнишки харли, която се задави и издаде гърлен стон. Точно тогава радиостанцията изпилка. Задръж, нареди припряно барон. Да, каза в радиостанцията. Обажда се генералният секретар на ООН Нечетерджи. Обясни жената в другия край на линията. Осигурихме парите. Хеликоптерът също е потеглил към вас. Даунар и Барон се спогледаха. Уругвайцът натисна копчето за изключване на звука и при свине вярващо очи. Лъже, отсече Даунар. Не може да ги е осигурила толкова бързо. Барон отново включи радиостанцията. Как събрахте парите? попита той. Властите на САЩ гарантираха заем от Федералния резерв в Нью Йорк, поясни Чатерджи. В момента теглят парите и ще ги донесат. Изчакайте, след малко ще ви потърся, отвърна Уругвайцът. Обърна се и хукна надолу по стълбите. Няма да екзекутирате заложника, нали? Попита Четърджи. Ако лъжете, ще екзекутирам не един, а двама, закани се барон. Изключи радиостанцията и забърза към сателитния телефон в долния край на залата. 43. Нью Йорк, щата Нью Йорк. Неделя 00.01 ча. Докато чакаха сателитният телефон да звънне, Роджерс се обади на Боб Хърбърт и му обясни какво става. Хърбърт обеща да се свърже с шефа на Нью-Йоркската полиция Кейн. Бяха работили заедно, когато руските шпиони в Брайтън Бич се бяха опитали да организират държавен преврат в Москва. Разбираха се отлично и шефът на разузнаването към оперативния център беше сигурен, че Гордън Кейн на драго сърце ще откликне на молбата и ще направи всичко възможно, за да спаси заложниците, а и самата организация на Обединените нации. След това Роджерс се обади още веднъж по телефона. Както обясни, за да си проверял съобщенията на телефонния секретар. Излъга, но не искаше Ани Хамптън да разбере какво прави. Поиска отход клетъчния телефон да звъннел от него. После застана между агентката и писалището, та да тя да не го вижда. Беше го научил от Боб Хърбърт, който след като излезеше от някое заседание, подслушваше какво става в залата направо от телефона към инвалидната си количка. Роджерс изключи сигнала на телефонния апарат в кабинета на агентката. После набра номера му от клетъчния телефон на Худ. Вдигна слушалката на телефонния апарат в стаята. Превключи го на микрофона и остави и двете линии отворени. Сетне пъхна клетъчния телефон в джоба на панталоните си, като провери да не го е изключил. Върна се при бюрото и седна на стола срещу Анабел Хамптън. Худ заснова напред-назад между тях. Минутите се изнизваха и Роджерс се убеждаваше, че няма да стане така, както го е искал. През цялото време младата жена гледаше вторачено право напред. Генералът не се и съмняваше какво вижда тя пред себе си – бъдещето. Анна Хамптън не беше от хората, чието ходове ще предвидиш. Повечето разузнавачи и военни работеха до сущ като гросмайсторите или прочутите танцори, които следваха изпитаните модели и гледаха да не се отклоняват от често сложните ходове и стратегии. А отклоняха ли се, онова, което правеха, по-късно се изучаваше най-подробно и или влизаше в учебниците и наръчниците, или биваше задрасквано. В ЦРУ обаче работеха и много агенти, които не подхождаха така догматично към тактиката. Наричаха ги акулите. Най-често това бяха вълци и единаци, които в действията си гледаха да се придвижват само напред и никога не се обръщаха назад. Пет пари не даваха, дори и мостовете зад тях да горяха, бе малко вероятно, че изобщо ще им хрумне да се връщат по стария утъпкан път. Тъкмо такива хора успяваха да се внедрят в чужди села, в терористични организации и противникови бази. Роджерс бе готов да се обзаложи, че Ани Хамптън е тъкмо от акулите. В момента тя изобщо не съжаляваше за нищо. Къде ти? Умуваше какво да предприеме от тук нататък? А Роджерс бе наясно какъв ще е следващият ти ход. Затова и бе настоял полковник огъст да тръгне. За всеки случай, знае ли човек, докато гледаше младата жена, Роджерс усети как изтръпва. Покрай онова, което бе направила Ани, той си спомни нещо, което бе освоил още първия път, когато го бяха пратили във Виетнам, че макар да е по-скоро изключение, отколкото правило, предателството е везде също. Ще го срещнеш във всяка държава, във всеки град и селце и няма как да различиш хората, склонни да го извършат. Предателите нямаха възраст, пол, националност. Работеха и на държавна служба, и в частни фирми правеха неща, даващи им достъп до информация и хора. Извършваха измяната, пласкани от различни подбуди, и по лични причини, и заради изгодата. Но имаше нещо, което ги обединяваше. Ставаха най-опасни, след като ги заловиш. Знаеха, че за извършените престъпления ги чака екзекуция и бяха безогледни. Нямаха какво да губят. Ако разполагаха с някакъв последен кос, колкото и безполезен и унищожителен да бе той, не се колебаеха да го използват през 1969 г. агентите на ЦРУ се добраха до сведения, че северновиетнамците са превърнали една военна болница в Южен Виетнам в нещо като разпределител на наркотици сред американските военнослужащи. Роджерс отиде в болницата уж на свиждане на свой ранен другар. Видя с очите си как медицински сестри от Южен Виетнам взимат щатски долари от ранени южновиетнамски войници. Все голобради 15-16 годишни агенти на Виетконг, срещу това, че от базата изпращат по фронтовете хероин и марихуана, скрити в чанти за оказване на първа медицинска помощ. След като ги арестуваха, две от трите медицински сестри взривиха ръчни гранати, за да се самоубият. При това убиха и седем ранени войници, настанени в болницата. Милосърдни сестри и младоци, превърнали се в убийци. В това отношение никоя друга държава не можеше да се мери с Виетнам. Ето защо и след като се завърнаха в щатите, толкова много ветерани не издържаха и рухнаха психически. Често се случваше девойки в мирни вьетнамски селца да посрещат с възторг американските войници. Понякога им искаха бомбони или пари. Нищо повече. Друг път обаче носеха кукли, натъпкани с взрив, при експлозията загиваха и самите млади виетнамки. Или пък старици предлагаха на американците купички с рис, поръсен с цианит, първо си гребваха те, та момчетата да не се притесняват. Така опустошението приемаше форми, по-страховити от М-16 или сухопътните мини. Войната във Виетнам повече от всичко друго лиши американските войници от убеждението, че могат да имат доверие на някого или на нещо. След като се прибраха в САЩ, мнозина от американците установиха, че се отнасят с подозрение дори към собствените си жени, роднини, деца. Това бе една от причините Майк Роджерс да не се ожени. Вече не можеха да се сближат с никого, освен с фронтовите си другари. Нямаше лек, нямаше разумни доводи, които да ги излекуват от неверието. Веднъж потъпкана, невинността не може да възкръсне за нов живот. На Роджерс не му беше никак приятно, че заради Анабел Хамптън у него се е пробудило някогашното недоверие. Младата жена бе изтъргувала живота на невинни хора не за друго, а за пари и беше опозорила държавата, за която работеше. Роджерс не проумяваше как някой може да прибере пари отсапани с кръвта на невинни жертви. В сградата беше тихо, отвън също не долитаха никакви шумове. Първо авеню беше отцепено, затворена беше и магистрала Франклин Делано Рузвелт, която излизаше точно зад сградата на Обединените нации. Както личеше, от Нью-Йоркското управление на полицията искаха да имат свободен достъп до ООН, в случай, че се наложи да действат. Беше отцепена и задънената уличка пред небостъргача, в който се намираха. По едно време сателитният телефон извъня и всички в кабинета подскочиха като ожилени. Худ престана да снове и дойде при Роджерс. Анабел извърна очи към генерала. Беше стиснала зъби. Във воднисто сините и очи нямаше и следа от покорство. Роджерс не се изненада. Така де, Анабел Хамптън си беше акула. Вдигнете телефона, нареди и той. Тя продължи да го гледа вторачено. Очите й бяха ледено студени. Ако не го вдигна, пак ли ще ме изтезавате? Предпочитам да не го правя, отвърна генералът. Знам, ухили се, Анабел. Нещата се промениха, нали? Гласът на младата жена определено звучеше по-различно. В него имаше някаква нахъсаност. Самоувереност. Бяха и дали прекалено много време, през което да обмисли всичко. Танцът беше започнал, а Анабел Хамптън даваше тон на музиката. Роджерс беше доволен, че все пак е взел предпазни мерки. Можете да ме принудите да вдигна телефона, като отново ми извиете пръста, подхвана жената или като ми причините болка по друг начин, да ме боцнете с кламер или с безопасна игла точно по токото. В ЦРЛ така убеждаваме някого да направи нещо, но болката ще проличи в гласа ми. Те ще разберат, че сте ме принудили да говоря. Нали казахте, че ще ни помогнете? Напомни и Худ. А какво ще направите, ако не ви помогна? Попита агентката. Ако застреляте мен, умира и заложникът. Натърти жената, без да сваля очи от Худ. Може би дъщеряви. Худ се вцепени. Роджер си помисли, че тая мръсница е по-хитра, отколкото е очаквал. Играта загрубяваше. Генералът вече знаеше на къде отиват нещата. Сега единственото, на което можеше да се надява, бе да спечели още малко време за огъст. Какво искате? Попита той Анабел. Искам да ме развържете и да излезете от стаята. Отвърна агентката. Ще съобщя по сателитния телефон каквото сте ми казали и изчезвам от тук. А, няма да стане, отсече генералът. Защо? – възкликна Ани. Не искате да си мърсите ръцете, като сключите сделка с мен ли? Сключвал съм сделки и с по-големи нагодници от вас срече Роджерс. Но няма да го направя, понеже не ви вярвам. Вие искате терористите да успеят, понеже те нямат навика да плащат предварително. Така си купуват вярност. А вие сте изпаднали в положение, когато жива или мъртва, трябва да се докопате до своя пай от откупа. Сателитният телефон извъня повторно. И да ми вярвате, и да не ми вярвате, измънка Анабел. Ако не се обадя, терористите ще се досетят, че ми се е случило нещо и ще убият момичето. Ако това стане, напомни, без да повишава тон, Роджерс. Или ще ви качат на електрическия стол, или за съучастничество ще гниете до живот за трешетките. Ако ви помогна, пак ще ми лепнат десетина, 20 годинки и сумтя Ани. Не голи история, ще ме осъдят на доживотен затвор или на смърт. Не е ли все тая? Ами след 30 на години, възкликна Роджерс. Сега може и да ви е все тая, но когато станете на 60, няма да мислите така. Спестете ми фронтовите хватки. Тросна се жената. Много ви моля, госпожице Хамптън. Намеси се и худ. Все още не е късно да помогнете и на себе си, и на десетки невинни хора. Кажете го на колегата си, не на мен, отвърна Ани. Сателитният телефон извъня за трети път. Терористите ще изчакат телефона да извъни пет пъти поясни тя. После главата на някой от девойчетата в залата на съвета за сигурност ще отхвърчи. Това ли искате? И двамата. Роджерс пристъпи половин крачка напред. Застана между Худ и жената. Не знаеше дали Худ ще се хване на въдицата и ще му заповяда да изпълни исканията на Анабел, но не смяташе да рискува. Худ все още беше директор на оперативния център, само това оставаше. Двамата да се изпокарат. Още повече, че Худ не беше наясно какво точно се разиграва в този момент. Поснете ме и ще им кажа каквото искате. Удари го пак на пазарлъци агентката. А защо първо не им кажете каквото искаме и чак тогава да ви пуснем? Не й остана длъжен Роджерс. Защото и аз като вас ви нямам вяра. Натърти жената. А сега аз ви трябвам повече, отколкото вие на мен. Сателитният телефон извъня четвърти път. Майк подзехот. Макар и да беше присъствал, докато бяха разработвали плана за операция Капан. Худ очевидно се надяваше да се придържат към първоначалния замисъл – да прилъжат терористите да излязат от залата. Но Роджерс продължи да чака. Успехът на операцията може би зависеше тъкмо от тия няколко минути в повече, които в момента той се опитваше да спечели. Не мога да се съглася, знаеше си той своето. Всъщност ви е яд, че вече е все едно подметна ехидно Анабел. Не, възрази Роджерс. И друг път са ме правили на маймуна, но вече сме зрели хора, не се ядосвам за щяло и нещяло. И ад ме е, че отнема и къде трябва да повярвам на човек, който вече е престъпил веднъж дадената дума. Генералът втъкна пистолета в колана си, бръкна в джоба на панталоните и извади сгаваемо нощче, после се заеда реше кабела, с който беше завързал младата жена. Сателитният телефон извъня за пети път. Анабел се пресегна да вземе нощчето. «Дайте на мен», рече тя. Роджер си го даде и се дръпна, да не биде и хрумне да му замахне с острието. А сега се разкарайте от тук, нареди Анабел. Излезте в коридора и застанете така, че да ви виждам в охранителната камера. И ми оставете ключовете. Роджерс извади ключодържателя от джоба на панталоните си и го метна на пода пред жената. Грабна сакото си, което бе оставил върху облегалката на стола, и последва худ, който вече беше излязал. Младата жена сряза кабела и включи компютъра така че да вижда образа от охранителната камера. Докато генералът минаваше през антрето, за да излезе в коридора, Ани се пресегна и вдигна слушалката на сателитния телефон. «Говори», рече тя, «Роджерс не я чу». За щастие това не продължи дълго. След малко той щеше да чува всяка нейна дума. Забърза през антрето и мина под охранителната камера. И той като Анабел Хамптън беше акула. Но въпреки дръските и заплахи и лъжи, въпреки заканите и лукавството на младата жена, тя му отстъпваше по едно. По опит, трупан в продължение на цели 30 години. 44. Нью Йорк, щата Нью Йорк. Неделя 00.04 ча. Веднага, щом Роджерс и Худ минаха под мощната охранителна камера, генералът извади от джоба си клетъчния телефон на Худ. Спря в коридора и известно време слуша Мълком, сетне и изключи апарата. Върна го на Худ Подаде му и единия от двата пистолета. Какво стана? Попита Худ. Она е ни издени, отвърна Роджерс. Извади от вътрешния джоб на сакото радиостанцията и я включи. Бред, каза Роджерс. Слушам, генерале. Операция Капан е последната ни възможност, поясни Роджерс. Ще се справиш ли? И още как, отвърнал гъст. Чудесно, рече Роджерс. Кога да включа пак радиостанцията? След две минути, отвърнал гъст. Роджер си погледна часовника. Дадено, ще заема позиция в северната част на сградата. Ще съм готов след 7 минути. Разбрано. И дано имаш късмет. Чул те, Господ, отвърна Роджерс и прибра радиостанцията в джоба си. Худ поклати глава. Добре го каза. За нещастие трябва да се надяваме на късмета си, призна генералът. Погледна си часовника. Слушай, време е да тръгвам. Звънни в Нью-Йоркското управление на полицията. Нека се навъртат около етажа и задържат нашата приятелка. Вероятно е въоръжена. Затова, ако се опита да се измъкне, преди да са дошли от полицията, може би ще се наложи да я задържищи. Не се притеснявай, отвърна Хут. Всички шефове в оперативния център бяха обучени да си служат с оръжие, тъй като бе твърде възможно да се превърнат в мишена на терористите. Точно сега Хут на драго сърце би стрелял по Анабелхамптън. И то не е само защото ги беше предала а защото Роджерс бе предвидил всичко, справяше се блестящо и худ, не виждаше смисъл да не се подчинява на заповедите му. Нали за това са пълководците да издават заповеди, които да бъдат изпълнявани? Опита и онова, което предложи в началото. С чатърджили, Роджерс кимна. Знам, няма да ти е никак лесно, но се постарай да й обясниш какво ще се случи. Откаже ли са действие, кажи и, че няма как да ни спре, вече сме решили. Знам си урока. Прекъсна го худ. Не се и съмнявам, извинявай, рече генералът. Предай, че от нея и хората й искам само едно. Какво? Попита Худ. Роджерс погледна знака изход и се запъти към стълбището. Да не ни се пречкат. 45. Нью Йорк, щата Нью Йорк. Неделя 00.05 ч. Полковник Брет Огъст се прокрадваше като леопард през притихналия парк. Вертолетите кръжаха малко по-нататък с прожектори, насочени към сградата на ООН и пространството около нея. В парка бе тъмно, ако не се брои отражението на светлината от хеликоптерите. Огъст вървеше леко приведен с широка уверена крачка. Залогът беше голям, но вместо да го стряска, това по-скоро му вдъхваше сили. Колкото и опасна да бе задачата, той изгаряше от нетърпение да се подложи на проверка и да я изпълни. В битка човек никога не може да бъде сигурен, но полковникът и за миг не се осъмни в себе си и в знанията, които е получил в способностите си и в необходимостта на онова, което трябваше да извърши. Не се съмняваше и в плана, който бяха разработили. Генерал Роджерс беше прав. Всяко сражение си беше непредсказуемо. Съотношението на силите се променеше като живак. Но при операция Капан все пак нещата бяха по-предвидими. Операцията бе учебникарска и доколкото е известно, за пръв път е била приложена от съставената от необучени селяци малобройна войска на княз Александър Невски. През 12 век руснаците се изправят пред тежко въоръжените кръстоносци тевтонци, нахлули в княжеството. Единственият начин да разгромят по-многочислените и по-добре въоръжени нашественици е да ги изтласкат към замръзналото езеро, където от тежеста на рицарските доспехи ледът се пропуква и всички германци до последния се издавят. Битката всъщност се е състояла през 13 век, на 5.04.1242 година. Бележка на преводача. Към тази стратегия се беше придържал и бившият шеф на отряда за бързо реагиране към оперативния център, подполковник Чарлз Скуайерс. Важното при нея е да избереш място за сражение, където да имаш достъп до врага от две страни. Например, някое планинско ждрело, гора или бряг на езеро. Намериш ли такова място, частта, колкото имало бройна, де, може да се раздели на два отряда. Единият минава по фланга на противника и така всъщност го заклещва после другият отряд напредва в плътен строй. Врагът няма на къде да отстъпва. Притиснат е между двата отряда. Опитали да премине в контраатака, единият отряд ще го нападне по предната линия, отляво и отдясно. Тогава неприятелят ще се види принуден да отстъпва, но пък ще бъде изненадан в тил от втория отряд. Така се озовава в истински капан, между чука и наковалнята. Стига операцията да бъде осъществена правилно, под прикритието на нощта или на релефа, тя позволява дори и малка част да разгроми превишаващия по численост противник. Полковник Огъст не можеше да разчита мракът да го прикрива, докато той проникне в заседателната зала на съвета за сигурност. Дори и да угасеше осветлението за секунда-две, противникът само щеше да се прегрупира. Огъст предпочиташе да го изненада. За съжаление, при запалено осветление, врагът щеше да разбере, че има на среща си един единствен човек. Терористите щяха да го видят как влиза в залата, точно както бяха видели и служителите от службата за сигурност към ООН. Ако действаха светкавично, операция Капан щеше да се провали. Въпреки това Огъст пак щеше да разполага с доста преимущества. Беше обучен като войник, а не като охрана. Щеше да се скрие зад седалките в залата. Стълбището беше дълго и открито и нападателите щяха да го издебнат трудно. Особено ако той се движеше снишен зад горните редове. Ако пък терористите се опитаха да използват заложниците като щит, шефът на отряда за бързо реагиране към оперативния център щеше да има други две предимства. Първото бе точният му мерник. Брето Гъст се славеше като един от най-добрите стрелци в специалните части, можеше да го докаже и с множеството медали, с които бе награждаван. Отстъпваше по мерник единствено на Майк Роджерс. Другото му предимство бе, че нямаше да се колебае и да се страхува да стреля бе готов да рискува и дори да застреля някого от заложниците, ако това бе цената да залови един или друг терорист. Както вече бе отбелязал и Майк Роджерс, ако не действаха решително и бързо, заложниците си бяха обречени да умрат. Градината се простираше на няколко пресечки в южна посока. Всъщност представляваше малък залесен парк, насред който се възправяше статуята на Свети Георги, съсичещ змея беше дар от бившия Съветски съюз и бе излято от парчета съветски ядрени ракети, СС-20 и американски пършинг, унищожени по силата на договора за ядрените ракети със среден обсек на действие от 1987 година. Подобно на самата Организация на Обединените нации, и статуята служеше колкото за замазване на очи, гръмка дръска лъжа в прослава на мира. Роснаците знаеха прекрасно, че мирът е невъзможен, ако не е поддържан с ракетите СС-20 и Пършинг. Или с добра тактика, например с операции Капан. Помисли си полковникът. Виж, за това изобретение наистина сваляше шапка на руснаците. Сред розовите храсти се стрелкаха огромни сиви плъхове, значи отпред нямаше никого. Животинчетата се разбягаха кое на където види, що му гъст тръгна през градината. Той се наведе, когато наближи края на парка. Зад зеленината се мържелееше широк към 20 на метра открит двор, откъдето се стигаше при централното фуае на сградата на Общото събрание, която все още не се виждаше от дърветата и храстите. Полковникът държеше един от двата пистолета Берета, които Роджерс му беше дал. Другият беше в десния джоб на панталона му. Съвсем наскоро, докато изпълняваше задачата в Испания, Огъст се бе подвизавал като турист прикритие, научило го да ходи с панталони с широки джобове които да побират пистолет. Още носеше и радиостанцията, в случай, че опре до нея, за да проникне в сградата. Инак нямаше да я вземе, щеше да я изключи и да я остави. Само това оставаше да се издаде, ако в неподходящ момент някой го потърсеше или станцията изпукаше от електрическите смущения. По ирония на съдбата, пак тези смущения вероятно щяха да му помогнат да се промъкне вътре. Спря, когато от общото събрание го деляха към 75 метра и надзърна и зад другите, по-низки статуи към ООН. Над широкия двор кръжаха три хеликоптера. Той бе осветен от мощни прожектори. Пред главния вход дежуреха петима шестима полицаи от Нью-Йоркското управление. Роджерс се оказа прав. Бяха прехвърлили охраната на ООН вътре в сградата и бяха разрешили на полицаите да напуснат патрулните будки отпред по улицата, и да стоят на пост на територията на Обединените нации. Огъст не можеше да рискува да го забележат. Хората в Нью Йоркската полиция не бяха като служителите от охраната на ООН. Не. Те по-скоро приличаха на бойците от отряда за бързо реагиране. Знаеха как да залавят и да обезвреждат хора. Докато беше съветник към НАТО, Огъст се бе запознал с бившия шеф на управление и извънредни ситуации към Нью Йоркската полиция. Обучавал служителите в НАТО каква стратегия да прилагат, ако бъдат взети заложници. В Нью-Йоркското полицейско управление предпочитаха да обкръжат противника във възможно най-плътен обрач, после да прехвърлят специално оръжие и бронежилетки и да обезвредят похитителите, ако преговорите ударят на камък. Ако Чатерджи не държеше толкова много на добрия тон, отдавна да са приключили и тук, но какво да се прави, такива бяха последиците от операция Пустинна буря. Някой погазва закона. После в името на световния мир всички се запретват да преговарят, докато закононарушителят набира сила и се окопава. И когато накрая решиш да предприемеш нещо, опираш до коалиция. Всичко това бе на празно губене на време. Единственото, което бе нужно да направиш, бе да вземеш на мушка закононарушителя и готово, той на бърза ръка се предава. Къде ще ходи? Огъст рядко си гледаше часовника. Винаги действаше светкавично и точно, като изхождаше от предположението, че има по-малко време, с отколкото всъщност разполагаше. До днес не бе пропуснал нито един срок, но и без да си поглежда часовника, сега беше наясно, че няма за кога да обяснява кой е и какво търси тук. Реши да се махне от градината и да заобиколи от към страната на магистрала Франклин Делано Рузвелт, която минаваше под широката морава в източната част на парка. Налагаше се да скочи, вместо да слезе по стълбите зато ООН, но това бе единственият начин да стигне незабелязано при гаража. Обърна се към реката и тръгна по поръсената с чекъл пътека към асфалтовата алея. Прекуси муравата и излезе при ниска метална ограда, която прескочи. Просна се по корем с лице на изток и надзърна долу. От магистралата го деляха към 3,5 метра, а огъст нямаше за какво да се хване. Извади радиостанцията от джоба си и пъхна в него пистолета. После си свали колана, промуши единия му край през калъфа на радиостанцията и го дръпна, докато той опря в катарамата. След това преметна колана на Примка през една от тъничките подпори на парилата. Хванат за двата края на колана, се смъкна надолу. Все така вкопчен в катарамата и в радиостанцията, пусна втория край на колана и скочи на асфалта, от който го делеше към метър и половина. Приземи се слеко леко присвити колене. Веднага се изправи. Гаражът на ООН не се падаше на юг, точно отпред. Огъст не го виждаше беше скрит за тъгала на сградата от към северо страна на улицата. Огъст си сложи отново колана и запълзя в злокобната тишина под магистралата. Приближи входа на гаража и забеляза двама полицаи, застанали източно от отворената врата. Вътре гаражът беше осветен, но отпред беше тъмно като фрок. Стига да успееше да отпрати полицаите, Огъст с лекота щеше да се промъкне до вратата, без да го усети никой. Погледна си часовника. След 20 секунди Роджерс щеше да надуе до дупка звука на своята радиостанция. Огъст също щеше да включи радиостанцията и от електрическите смущения тя щеше да запука оглушително. Тогава вече полицаите можеха да направят три неща. Или двамата щяха да идат да проверят какво става, или само единят щеше да се отдалечи от вратата, а вторият щеше да остане на пост, или щяха да повикат подкрепление. Огъст очакваше и двамата да се махнат от входа на гаража. Не можеха да не проверят какво става и вероятно щяха да се придържат към правилника на полицейските управления в повечето големи градове. Да не се втурват сами, ако възникна опасност. Ако това не се случеше, щеше да се наложи огъст да обезвреди единия или и двамата полицай. Никак не обичаше да се нахвърля на хора от своя лагер, но бе готов и на това. Заповтаря си, че в случая не бива да се спира пред нищо и трябва да се съсредоточи върху целта, а не върху средствата. Забърза през мрака под магистралата и остави радиостанцията до тротуара. Провери дали звукът е пуснат до край. После, когато му оставаха броени секунди, се шмугна в тъмния вход срещу гаража. Отъгъла го деляха десетина метра и още толкова от гаража. Изуси обувките. Някъде след 4-5 секунди нощта беше раздрана от оглушителен звук. Огъст видя как полицаите се озъртат. Единият извади оръжието и фенерчето и се запъти към улицата а другият звънна на дежурния, който му съобщи, че доколкото можело да се съди от звука, не ставало дума за престъпление. Звучи ми като радиостанция, рече полицаят, обадил се да докладва случая. Има ли още хора от нашите на тази пресечка? Не, отвърна диспетчерът. Ще видя каква е работата, каза първият офицер. Отивам с Орландо. Първият полицай се приближи предпазливо с електрическо фенерче, насочено към сградата на северо-источния ъгъл. Вторият вървеше малко зад него с извадено оръжие и включена радиостанция. Огъст беше сигурен, че забележат ли го, тия мъже няма да се церемонят много-много и ще го застрелят на място. Трябваше да прави, да струва, но да се приближи така, че да не го надушат. Радиостанцията продължаваше да пръщи и да пука, Огъст не сваляше очи от полицаите. Когато те излязоха на ъгъла, полковникът се сниши и, както беше по чорапи, притича нечуто през улицата, без да забелязва върху какво стъпва. Сега единственото, което имаше значение, бе целта. А когато влезе в гаража и видя пред себе си асансьора, той имаше една едничка цел. Да победи! 46. Нью Йорк, щата Нью Йорк. Неделя 00.06. Ч. Генералният секретар на ООН не още стоеше в коридора пред залата на съвета за сигурност. От началото на обсадата не се бе променило почти нищо. Неколци на от делегатите си бяха тръгнали, Други пък бяха дошли. Хората от охраната бяха по-превъзбудени от преди, особено след осуетения опит да освободят заложниците. Младичкият лейтенант Мейлман, британски офицер, прехвърлен тук, след като бе участвал в разработването на план Пустинна лисица. Стоеше като на тръни. Отиде при Чатърджи, след като тя се свърза по радиостанцията с терористите, за да им предаде съобщението на Худ. Госпожо, повика я Мейлман, тишината беше потискаща. Макар и да го бе казал през шепот, гласът му прокънтя много силно. Да, лейтенанте, планът на полковник Мод беше добър, госпожо, настоя британецът. Но беше невъзможно да отчетем непредвидените обстоятелства, че вътре има хора, които ще открият стрелба. Какво искате? Попита индийката. Сега вътре са останали само трима от терористите. Отвърна Мейлман. Имам план, който сигурно ще успе. Не, отсече категорично генералният секретар. Защо сте толкова сигурен, че пак няма да се появят непредвидени обстоятелства? Не мога да бъда сигурен, призна си той. Военният не предсказва бъдещето. Той води битки. А как да ги водя, ако стоя с кръстени ръце и гледам отстрани? И зад вратата на съвета за сигурност се чуха звуци. Хлипове, блъскане, ръмжене. Вътре ставаше нещо. Вече ви отговорих, отсече чатърджи. След миг извън на полход. Енцо Донати подаде клетъчния телефон. Да, възкликна притеснена Чатърджи. Онази ни издани, съобщи и Худ. Божичко, не, просте на жената. Значи за това е тази тупордия вътре. Каква тупордия? Подвикна Худ. Чува се боричкане, отвърна генералният секретар. Ще екзекутират заложника. Не бързайте толкова с заключенията. Може и да се размине, успокои е той. Един от моите хора идва при вас. Облечен е като цивилен. Не, извика Чатърджи. Госпожо генерален секретар, оставете ни да действаме. Настоя худ. Нямате план, а ние имаме. Имахме план и се опитахме да го осъществим, възрази жената. Не успяхме. Този обаче. Не е господин Худ, прекъсна го Чатерджи. Идеше и да изпищи. Телефонът извъня отново. Тя го изключи и го даде на донати. Каза на своя помощник да си тръгва. Сякаш някой бе завъртял света като пумпъл. Чатерджи се чувстваше замаяна, превъзбудена и изтощена. Това ли беше войната? Бяла река, отвеждаща те в места, където най-доброто, което е по силите ти да сториш и на което можеш да се надяваш, е да се възползваш от някого по-замаян и изтощен и от теб. Чатерджи погледна вратата на съвета за сигурност. Беше длъжна още веднъж да се опита да влезе. Какво друго и оставаше да направи? Точно тогава в коридора зад заседателната зала на економическия и социалния съвет на стана Суматоха. Мнозина от делегатите се обърнаха натам. Неколци на души от охраната се завтекоха да видят какво става. Идва някой! Провикна се един от служителите към службата за сигурност на ООН. По-тихо, дявол ви взел и с Мейлман. Лейтенантът изтича при хората от охраната, строили се в редица. Отиде при тях точно когато полковник огъст, както беше по чорапи и стика срамо тълпата делегати. Вдигна ръце, за да покаже, че не е въоръжен, но не спря. «Поснете го!» – прошепна настойчиво Мейлман. Редицата хора в сини куртки се разтъпи и огъст мина през нея. Пътен бръкна в джобовете си и извади двете барети. Движеше се бързо и уверено, без да прави нищо излишно. От вратата го деляха някакви си три метра. На пътя му се бе изпречила единствено мала чатерджи. Когато полковникът се приближи, генералният секретар се взря в лицето му. Очите му бяха като на тигъра, който Чатерджи бе видяла преди години в индийската пустиня. Мъжът бе надушил плячката и нищо не бе в състояние да го спре. В този миг очите му бяха единственото устойчиво нещо във вселената на Чатерджи. Никак не и се искаше да е така. Лев Троцки е казал, че най-късото разстояние между две точки е насилието. Нима наистина беше така? Не и се щеше да повярва в това. В университета на Делхи професор Санхя. Панда ревностен последовател на Ганди, им беше преподавал пацифизма едва ли не като религия. И Четерджия бе изповядвала най-ревностно. През последните пет часа обаче всичко се бе преобърнало с главата надолу. Огромните й усилия, саможертвата и ведростта й, всичко бе ударило на камък. Добре поне, че при осветения опит на полковник Мот да спаси заложниците бяха извели от залата раненото момиче, вече настанено в болница. Точно тогава от към другата страна на вратата се чу сподавен вик. Не! Просте на момичето. Не дейте! Чатерджи се задави и едвам се сдържа също да не се разпищи. Понечи инстинктивно да иде при момичето, Огъст обаче я изтика решително и продължи като хала нататък. Лейтенант Мейлман извади пистолета и го последва. Спря на няколко крачки от полковника. Чатерджи се завтече да ги настигне. Лейтенантът се обърна и я спря. Оставете го рече и тихо. Чатерджи нямаше сили и желание да се съпротивлява. В една лудница добре се чувстват единствено лудите. Двамата Смейлман загледаха как гъст поспира при вратата. След миг, той натисна ръчката с края на Дланта и продължи да чака. И този път движенията му бяха точни и сигурни. След броени секунди на хълта вътре, насочил и двата пистолета. 47- Нью Йорк, щата Нью Йорк. Неделя 0007. Малко след като разговаря по обезопасение сателитен телефон с барон. Анабел Хамптън отиде в килера. Взе единия от малкото останали пистолети, барета и излезе в антрето. В коридора нямаше никого. Уния кретени, опитали се да я притиснат до стената, се бяха разкарали. Агентката забърза по край кабинетите с затворени врати, по край стаята на чистачката и туалетните към стълбището. Не искаше да се качва на асансьора по две причини. Първо, в тавана му имаше вградени охранителни камери. Второ, Нищо чудно ние калтаци от оперативния център да я причакват долу във входа. Ани смяташе да слезе по стълбището, да се шмугне в мазето и оттам да се измъкне през страничната врата. Както се бяха оговорили по-късно, щеше да се свърже с Георгиев. Беше пратила двамата си подчинени от СРУ да го вземат от медицинския пункт в ООН. Щеше да каже на шефа си, че са го извели оттам. Защото знае прекалено много за операциите на разузнавателното управление в България, Камбоджа и останалия далечен изток и тя не е искала сведенията да попаднат в ръцете на Обединените нации. Щеше да добави и, че хората от оперативния център са се били сдушили с терористите. Така щеше да разполагат с предостатъчно време, за да си прибере своя пай от откупа и ни лук яла. Ни лук мирисала да се изниже от страната. В случай, че нямаше откуп, Анабел смяташе да използва сумата предплатена и от Георгиев и да духне в Южна Америка. Вратата към стълбището не беше заключена и веднага се отвори. Беше метална, както го изискваше противопожарната безопасност. На стълбишната площадка нямаше прозорци, затова и агентката отвори предпазливо, да не би някой да я причаква от другата страна. Но там нямаше никого. Анабел остави вратата да се затвори сама и тръгна да прекусява циментовата площадка. От мазето я деляха пет етажа. Ами ако Худ или някой от хората му я дебнеха там, на Ани не и се вярваше, че от полицията са пратили някого. В Нью-Йоркското полицейско управление прилагаха тактиката на обрача. Ако бяха тук, щяха да отцепят целия четвърти етаж и пиле нямаше да може да прехвъркне. Младата жена заслиза по стълбището. Точно тогава токът угасна. Не светеха дори лампичките на аварийните изходи, значи електричеството бе изключено направо от бушоните в помещението до мъжката туалетна. Кой ли Копалдак се беше сетил да го направи? но Ани бе по-ядосана на себе си, задето не е отишла да провери помещението. Понечи да се върне, после се отказа. Нямаше време за губене, не искаше и да се сблъсква с човека, угасил тока, който и да беше той. Премести пистолета в лявата си ръка, хвана се с дясната за парапета и заслиза бавно. Стигна долната площадка, зави и продължи нататък. Беше доволна от себе си, справеше се добре. Точно тогава пред нея блесна ослепителна светлина, и в лявото бедро я прониза остра, непоносима болка. Анабел се свлече, едвам си поемаше дъх и изтърва пистолета от повторната вълна на болката, сковала цялото и тяло от лявата страна. «Включвай!» – провикна се някой. Осветлението на стълбището се включи и Анабел погледна нагоре. Видя Едър като канара чернокос мъж, надвесил се над нея. Беше облечен в бяла риза и тъмносин панталон. В месестите си ръце държеше радиостанция и черна полицейска палка. Беше от службата за сигурност към Държавния департамент. На значката върху ризата му пишеше, че се казвал бил Мохали и бил заместник-шеф на охраната в Държавния департамент. Мохали вдигна оръжието на Анабел и го втъкна в колана си. Тя се опита да се изправи, но не успя. Беше останала без въздух. Както се беше проснала на пода, чу, че вратата към площадката на четвъртия етаж се отваря. Докато служителят от Държавния департамент викаше по радиостанцията колегите си на третия етаж, Худ изкочи и се завтече надолу по стълбите. Сигурно той бе изключил осветлението. Спря на площадката и се взря в младата жена. Лицето му беше тъжно. Мислех, че сме се споразумели и спел течи Ани. И аз отвърна Худ. «Но знам какво направихте». «Чух ви». «Лъжете?» каза агентката. «Видях ви в охранителната камера». Худ поклати глава. Мухали се приближи към тях, а подчинените му се юрнаха нагоре по стълбите. Ние с хората ми ще поемем нещата, рече му на Худ. Благодаря ви за съдействието. А аз ви благодаря, че ми дадохте картата си, отвърна Худ. Знаете ли нещо за раненото момиче? Другият кимна. В момента я оперират. Казва се Барбара Матис. Изгубила е много кръв, още не са извадили куршума. Стараят се хората, правят всичко по силите си. Но животът на момичето още виси на косъм. Той погледна Анабел. А е само на 14 години. Не исках. Не исках някой от децата да пострада, изломоти агентката. Худ отстъпи назад. Поклати отново глава, обърна се и затича надолу по стълбището. Анабел продължаваше да лежи по гръб, когато дойдоха още хора от службата за сигурност към държавния департамент. Бедрото я болеше, кръстът също я присвиваше от удара в стъпалата. Но тя поне отново дишеше с пълни гърди. Беше казала истината на Мохали. Наистина съжаляваше, задето една от младите музикантки е изправена пред смъртна опасност. Не смятаха да се стига чак до тук, ако генералната секретарка на ООО не им беше оказала съдействие, ако беше направила каквото се искаше от нея, нямаше да пострада никой от момичетата. Колкото и да й беше неприятно да си го признае, Анабел съзнаваше, че вероятно ще прекара остатъка от живота си за трешетките. Но най-неприятно и беше, че Пол Худ я беше надхитрил. За кой ли път един мъж заставаше между нея и целта, която си бе поставила? 48. Нью Йорк, щата Нью Йорк. Неделя 0008 че. Дървената врата на съвета за сигурност се отвори навън. На рамката застана полковник Огъст, огледа се да види къде е убиецът, като същевременно се превърна в жива мишена. Беше с бронежилетка и нямаше нищо против да постреля, ако с това щеше да спаси живота на заложника. Терористът нямаше как едновременно да стреля и по Огъст, и по заложника. Първият човек, когато полковникът видя, беше слабичко момиче, коленичило на има няма 5 метра. Хлипаше и трепереше като листо. Огъст не знаеше кое е момичето. Терористът стоеше на педия от клетото девойче. С крайчеца на окото Огъст видя къде са другите двама похитители. Единият бе застанал в предния край на залата, зад полукръглото писалище. Другият стоеше при вратата за съседната зала на съвета за попечителство. Терористите бяха облечени от глава до пети в черно и бяха нахлузили скиорски шапки. Престъпникът най-близо до Огъст беше сграбчил момичето за дългата руса коса и бе извърнал лицето и нагоре. Беше насочил пистолета право напред към темето на девойчето. Огъст се прицели в средата на шапката, служеща за маска, но не му се щеше да стреля пръв. Улучеше ли терориста, не се знаеше дали той няма по инерция да натисне спусъка и да отнесе горната част от главата на момичето. Огъст си даваше сметка, че не бива да се колебае. Сега му беше паднало да вземе на прицел похитителя, но го спря мисълта, че това може би е дъщерята на Пол Худ. Терористът се подвоми, сетне направи нещо, изненадало полковника. Коленичи точно зад момичето и се метна надясно, към редицата седалки, като затегли и похитеното дете след себе си. Явно, и той не искаше да рискува и да стреля. Сега момичето му служеше за щит. Трябваше да стрелям. Укори се огъст. Вместо да очисти поне един от похитителите, сега излагаше на опасност всички. Мъжът и момичето бяха четири реда по-надолу. Огъст пъхна в джоба си баретата, която държеше с дясната ръка. Обърна се наляво и притича няколко метра зад последния ред от седалки на балкона. Хвана се за парапета зад облегалките и както беше само по чорапи, Продължи нататък. Прескочите пицираните с зелен плюш седалки, после се прехвърли и през предния ред. Сега от терориста и момичето го деляха само два реда. Даунар, идва към теб, извика един от другите терористи, говореше с френски акцент. Отзад, разкарай се или ще я убия. Закани се Даунар. Хванат като в капан. Ще й пръсна черепа и няма да ми мигна окото. Огъст все още беше само през два реда от него. Мъжът с френски акцент се завтече към тях след 2-3 секунди щеше да бъде на стълбите. Третият покриваше заложниците. Газът, барон, рече французинът. Третият похитител барон се юрна към отворения сак в предната част на залата, при северния прозорец. Огъст прескочи още един ред. Вече виждаше Даунер и момичето. Лежаха на пода зад следващия ред седалки. Но Огъст се натъкна на трудност. Операцията, както я бяха замислили, се бе провалила. По план се предвиждаше той да спаси момичето, да обезвреди най-близкия терорист и да разчисти задния край на залата, така че генерал Роджерс да действа там. Не го беше сторил. За беда сега Огъст трябваше да измисли и какво да прави с газа. Барон бе застанал зад полукръглата маса, плотът и заложниците му служеха за параван. Вече бе смъкнал шапката и бе извадил от сака три противогаза, едини от които си сложи. Другите двама поне за сега не ги надянаха, за да не им пречат да виждат. Сетне барон се върна при сака и извади и кутийката с отровния газ. Огъст се завъртя и хукна през глава към северния край на заседателната зала. Французинът вече тичеше нагоре по стълбите от към южната страна. Ало Огъст нямаше намерение да стреля по него. Дори и французинът да го пресрещнеше, полковникът щеше да го убие по-лесно, ако беше от същата страна на помещението. Но масата и притиснатите един до друг заложници още му пречеха. Никой да не мърда, извика и ако те се разбягаха, щяха да застанат между него и барон. Всички продължиха да стоят като заковани. Огъст излезе при стълбището и се завтече надолу. Беше се хванал с дясната ръка през гърдите. Ако я държеше отстрани, щяха да я улучат по-лесно. Французинът се падаше точно срещу него. Не щеш ли терористът спря и стреля няколко пъти? Два от четирите куршума оцелиха полковника в кръста и градния кош. От удара той отскочи към стената, Добре, че бронежилетката беше спряла куршумите. Спукан ти е работата, копелдак с копелдак, провикна се победоносно французинат. Даунер, прикривай ме! изкрещя той на съучастника си, после хукна между редовете към северната страна на залата. Австралиецът изтика момичето и се изправи. Изкрещя яростно с цяло гърло. Огъст се отблъсна от стената и продължи да пълзи надолу по стъпалата, без да обръща внимание на острата болка в хълбока си и зад седалките французинът нямаше как да се прицели в него, а барон вече бе, кажи речи на мушката на полковника. Точно тогава в дъното на залата се чу оглушителен трясък. С крайчеца на окото огъст видя как французинът залита и се свлича напред между редовете. Даунар се скри зад облегалките. Приклекнал на вратата, лейтенант Мейлман се целеше право в него. Не се давайте, извика той на огъст. Браво на теб, мой човек, рече си полковникът. Мейлман беше стрелял по французина, но Огъст не можеше да разбере дали го е оцелил. Стигна най-долното стъпало точно когато барон махаше предпазливо червената лепенка върху гърлото на котийката с отровния газ. Метна я настрани и се заеда от отвинтва капачето. Огъст стреля два пъти. И двата куршума улучиха барон в слепоочието и той се строполи ничком. Котийката с газа се търкулна върху килима и от гърлото й се заизвива тънка зеленикава струйка дим. Огъст изруга. Скочи на крака и се завтече към вратата за съседната зала на съвета за попечителство. Смяташе да грабне котийката с Газа и да я затвори. Не успееше ли да го направи, поне щеше да прикрива заложниците, докато те излизаха на бегон през вратата. Ала тъкмо тогава Французинът се показа в северния край на балкона и косъм не бе паднал от главата му. Откри огън. Този път се целеше в краката на угъст. Полковникът усети как нещо го захапва с все сила в лявото бедро и в десния пищял свлече се. Раните го пърлеха непоносимо. Стиснал зъби, запълзя нататък. По време на обучението си беше усвоил, че ако го мъчи болка, трябва да си поставя малки постижими цели. Точно така войниците на фронта успяваха да не изпаднат в безсъзнание и да не излязат от строя. Полковникът се съсредоточи върху онова, което жив или мъртъв трябваше да стори. Някъде отзад Даунър започна да стреля по Мейлман и го изтласка през вратата. Междувременно Французинът пропълзя няколко стъпала надолу. Котийката с отровния газ беше само на няколко крачки от огъст. Капачето още не се беше развъртяло до край, ала газът продължаваше да се просмуква изпод него. Огъст трябваше да го завърти. Нямаше за кога да се обръща и да стреля. Най-неочаквано на 3-4 метра пред огъст се чу силен трясък. Огромните кафяви, пердета върху северния прозорец се издуха и из заседателната зала на съвета за сигурност се разлетя бронирано стъкло. Целият прозорец се свлече надолу. След миг, точно според оговорката в помещението влезе Майк Роджерс. 49. Нью Йорк, щата Нью Йорк. Неделя 00. 11 часа. Това тук няма нищо общо с операция Капан. Помисли умърлушен Роджерс. След като огледа залата на съвета за сигурност, което само доказваше за пореден път аксиомата на отряда за бързо реагиране, че човек никога не може да бъде сигурен. Генералът бе прекусил градината с розите точно както Огъст, но докато стигне в двора, вече бе започнала престрелката и повечето полицаи, патрулирали отпред, бяха влезли в фоето. Роджерс бе успял да се добере до живия плед в източния край, без да го забележи никой. Беше се промъкнал до северния прозорец на съвета за сигурност и бе взривил експлозива. Беше използвал малко количество, колкото да счупи прозореца и стъклата да не се разлетят навсякъде. След като влезе в залата, видя на някакви си 4 метра пред себе си полковник Угъст, беше коленичил и от двата му крака течеше кръв. Деляха ги трупът на един от терористите и кутийка, от която се просмукваше отровен газ. Роджерс видя и въоръжения терорист, застанал на стълбището за северния балкон. Явно нещо се беше объркало. Генералът стреля два пъти, та терористът да се върне между редовете седалки, Обърна се и сграбчи пердето, раздрано от взрива точно по средата. Дръпна го с все сила и го изтръгна от корниза. Имаше много отрови, които влязат ли в допир с тялото, действат смъртоносно. Роджерс реши да затисне кутийката с газа с пердето, вместо да се опитва да завинтва капачката. Метна плътния е плат върху кутийката. Така яха да спечелят някъде към 5 минути, предостатъчни, за да изведат всички от помещението. Генералът смяташе да изкара хората през чупения прозорец, който бе точно зад него. Така по-лесно щеше да ги прикрива. Обърна се към момичетата, насъбрали се около масата. Аугъст се претъркули по гръб и седна, така че да вижда дъното на залата. Още държеше единия пистолет. Хайде, излизайте всички през прозореца, по-бързо, подкани Роджерс и се взря в лицата на момичетата. Предвождани от госпожа Дорн, те забързаха към откритата тераса и свободата. Роджерс се извърна към Огъст. Къде е третият терорист? Попита той. Четвъртият ред на балкона отгоре надолу, отвърна полковникът. Държи едно от децата. Роджерс изруга. Не бе видял сред момичетата долу Харли Худ. Сигурно онзи нагодник бе хванал нея. Междувременно Огъст застана на четири крака и пак запълзя към стълбите. Хвана се за дървения парапет и започна да се изкачва. Явно му беше много трудно да върви, прехвърляше почти цялата си тежест на лявата ръка, а с дясната държеше пистолета, насочен право напред. Не се наложи Роджерс да го пита какво прави. Полковникът искаше да привлече вниманието на терориста. Генералът бе застанал между заложниците и балкона. Мнозина от делегатите също се изправиха и се втурнаха към прозореца, изтиквайки момичетата. На Роджерс направо му идеше да ги застреля, но не искаше да се обръща с гръб към балкона. Там все още се спотайваше един от терористите. Помещението малко по малко се опразваше, дебелият плат на пердето поне за сега удържаше отровния газ. На Роджерс му се искаше да изтича в северния край на залата, за да прикрива огъст, знаеше обаче, че трябва да осигури безопасното изтегляне на заложниците. Загледа как приятелят му продължава да куцука нагоре. По едно време се извърна да види какво става с момичетата. Всички вече бяха напуснали помещението, Последните делегати също се насочваха към прозореца. Точно тогава от към балкона проехтя изстрел. Огъст отмет на ръце назад, изпусна пистолета и отскочи към стената. След миг се свлече по гръб на пода. Роджерс изруга и хукна към стълбите. Терористът се изправи и стреля и по генерала. Роджерс не си беше сложил бронежилетка и се наложи да залегне на пода пред балкона. Не се притеснявай, изкрещя му престъпникът. И ти ще си получиш своето. Откажи се, Извика в отговор Роджерс и запълзя по корем към стъпалата. Терористът не му отвърна. Най-малкото с думи. Единственото, което Роджерс чу, бяха два изстрела и писък. Генералът изруга. Ще го убия на място. Закани се горчиво той и веднага се изправи с надеждата да повали терориста, докато той не се е обърнал и не се е прицелил. Но закъсня. Само видя как похитителят изпуска оръжието, как се завърта като пумпал и се свлича върху облегалката на един от столовете. В гърба му там, откъдето куршумите бяха излезли, заеха две големи рани. Роджерс пристъпи към стълбището и видя, че Огъст още лежи по гръб. Върху десния му джоб личеше дупка от куршум. Той е кратен, трябваше да внимава повече. Рече Огъст и извади втория пистолет от джоба си. Дулото на лъскавата барета още димеше. Роджерс усети как камък му пада от сърцето, ала далеч не бе така доволен, когато се обърна към стръмния балкон. Някъде там се спотайваше третият терорист, който очевидно държеше Харли Худ за заложница. По време на престрелката не се чуваше никакъв. Това не беше на добро. При отворената врата беше приклекнал служител от охраната на ООН. В заседателната зала цареше зловеща тишина, нарушавана единствено от съсъка на газа, излизащ от кутийката. После всички чуха глас, долетял от пътеката между седалките на горния балкон. Хич не си въобразявайте, че сте победили, подвикна Ренол Даунър. Единственото, което направихте, е, че благодарение на вас ще грабна по-голяма част от откупа. 50. Нью Йорк, щата Нью Йорк. Неделя 00. 15 часа. Излязоха. Изкръщя някакъв младеж в флоето на Държавния департамент. Децата излязоха. Здрави и невредими са. Родителите отвърнаха кой са смях, кой са сълзи. Всички наскачаха, започнаха да се прегръщат, после се отправиха към вратата. Докато излизаха в коридора, Получиха и официално потвърждение. При тях да ги посрещне дойде униформена на служителка от службата за сигурност към държавния департамент. Беше на средна възраст, с къса кестенява коса и големи кафяви очи, върху ламинираната значка на униформата и пишеше, че се казва Барони. Тя им съобщи, че децата изглеждали добре но за всеки случай ще ли да бъдат прегледани в медицинския център към Нью-Йоркския университет. Родителите ще ли да бъдат превозени до там с автобус. Всички бяха много признателни и благодариха на жената, сякаш именно тя е спасила децата им. Служителката като опъти родителите към асансьора в дъното на коридора и си проправи път през навалицата, за да влезе в фойето. Явно търсеше някого. Зърна Шаран Худ и я докосна по китката. Госпожо Худ, казвам се Лиса Барони. Представи се тя. Може ли да поговорим? При тази молба Шаран усети как и призлява. Какво се е случило? Попита притеснена тя. Ли се я дръпна лекичко, за да не ги чуват последните родители. Двете жени застанаха току до вратата, при едно от канапетата в помещението. Какво има? Повтори Шаран. Госпожо Худ, подхвана жената. Опасявам се, че дъщеря ви все още е вътре. Думите й прозвучаха нелепо. Само преди миг им бяха съобщили, че всички вече са в безопасност. Шаран беше щастлива. В смисъл, подвикна тя, дъщеря ви все още е в заседателната зала на съвета за сигурност. Не, всички са излезли оттам, ядоса се Шаран. Ей, онзи мъж току-що ни съобщи, че са се махнали от залата. Повечето деца са били изведени през един счупен прозорец. Поясни служителката. Но вашата дъщеря не е била в групата. Защо? Седнете, ако обичате, госпожо Худ, настоя са и я побутна към канапето. Ще остана с вас. Защо дъщеря ми не е била с останалите? Подвикна Шаран. Какво става там? Мъжът ми с ли е? Не знаем всички подробности за случилото се. Прошепна служителката. Единственото, което знаем, е, че в залата на съвета за сигурност има трима служители от отряда за бързо реагиране. Очевидно са обезвредили терористите, но един им се е изплъзнал. И той държи за заложница Харли, изпищя Шаран и заби ногти в слепоочията си. Държи малкото ми момиченце, мили Боже, Жената хвана шаран за китките и ги стисна лекичко, но твърдо, така че госпожа Худ да свали ръце от главата си. Къде е съпругът ми? Подвикна тя. И слушайте ме, госпожо Худ, подкани ли се. Знаете, че ще направят всичко възможно, за да освободят дъщеряви, но им трябва малко време. Проявете сила, не рухвайте, повикайте мъжа ми, изхлипа Шаран. Той къде е? Попита служителката. Не знам, отвърна другата жена. Той. Той обеща да направи нещо. Ще му се обадя по клетъчния телефон, у него е. Дайте ми номера, аз ще звънна вместо вас, предложи Лиса. Шаран и каза номера на пол. Добре, рече служителката. Пусна ръцете на Шаран и посочи една от масите. Ще и да ей там да му звънна. А вие стойте тук, връщам се веднага. Шаран кимна. Пак се разплака. Продължаваше да хлипа, когато Лиса Барони отиде при масата с телефонните апарати. Набра номера. Худ си беше изключил клетъчния телефон. Шаран не помнеше някога да е била толкова ядосана и отчаяна. Сега искаше до нея да е мъжът ти, а не някаква чиновничка от държавния департамент, която да я държи за ръката. Искаше да си поприказва с него и да не се чувства толкова сама, където и да беше пол, каквото и да правеше, и дължеше поне това. Както и да приключеше всичко, Шаран бе сигурна в едно, че няма да прости никога на пол, никога. 51. Нью-Йорк, щата Нью-Йорк. Неделя 00. 16 часа. Пол Хут тичаше през парка, когато чу експлозията и видя сиянието зад ООН. Разлетя се с чупено стъкло, значи Майк Роджерс беше проникнал през прозореца. Хут хукна колкото сили има. Поглеждаше и към полицайте, които напуснаха поста си пред входа на флоето и забързаха към другата страна на сградата. Докато и Хут стигне там, децата и делегатите вече излизаха на бегом през чупения прозорец. Успяха, помисли си горд той. Дано Роджерс и Огъст да бяха добре. Излезе в двора. Останал без дъх. Един от полицайите се бе завтекал към първо авеню. Очевидно беше повикал по радиостанцията линейки на бърза помощ и бе отишъл да ги пресрещне, за да им покаже къде да спрат на паркинга в страни от сградата. През това време другите полицаи насочваха младите момичета и делегатите към мястото за двора. Всички вървяха без чужда помощ, явно нямаше пострадали. Худ спря и ги загледа как се приближават. Не видя сред тях Харли, но мярна една от приятелките и Лора събия. Отиде при нея. Лора, повика я. Един от полицайите му препречи пътя. Извинявайте, господине, но се налага да изчакате, докато дъщеря ви. Това не е дъщеря ми, офицер. Казвам се Пол Худ от оперативния център във Вашингтон, който освободи заложниците. Моите поздравления, отвърна полицаят. Въпреки това ви моля да напуснете района и да ни оставите да. Господин Худ, рече Лора и се отдели от редицата. Той заобиколи полицая. Притича и хвана момичето за ръката. Слава Богу, Лора! Добре ли си? Да, отвърна тя. Ами Харли? Попита бащата. Нещо не я виждам. Ами тя такова. Още е вътре. На Худ му се стори, че някой го е фраснал с все сила в корема. Вътре ли? Повтори той смаян. В залата на съвета за сигурност. Момичето кимна. Худ се взря в червените му очи. От онова, което видя, му причерня. Ранена ли е? Не. Поклати глава Лора и се разплака. Но онзи я държи. Кой? Мъжът, който стреля по Барбара. Някой от терористите ли? И този път момичето кимна. Без да губи и миг, худ пусна ръката на Лора. Полицаят му подвикна да спре, но той хукна през глава към терасата. 52. Нью Йорк, Штата Нью Йорк. Неделя 00. 18 часа. Харли надзърна и зад седалките и застина. Даунар се бе спотеил зад облегалките и още я държеше за косата. Лицето на момичето бе бледо като платно, от очите му се стичаха сълзи. Терористът бе опрял дулото на пистолета от тила на Харли. Майк Роджерс беше застанал в долния край на балкона, точно в средата. Престъпникът се бе свил зад седалките и единственото, което Роджерс виждаше от него, беше лявата му ръка, с която той бе стиснал момичето за врата с дясната държеше оръжието. Макар да се беше прицелил, Роджерс бе наясно, че не могат да останат дълго тук. След броени минути, отровният газ щеше да започне да прониква и през пардето. Дори и генералът да се добереше до някой от противогазите, не можеше да помогне с нищо на Харли. Огъст пълзеше нагоре по стълбището в северния край на залата, вдясно от Роджерс. Очевидно го болеше, раните в краката му пречеха, въпреки това полковникът нямаше никакво намерение да бездейства. През вратата в дъното, зад терориста в залата Тихо Малкун, се прокрадна служител от охраната на ООН. Очевидно беше лейтенант Мейлман, разказал на четерджи, защо се е провалило първото нападение в залата на съвета за сигурност. Най-неочаквано Роджерс чу зад себе си някакъв звук. Обърна се и видя в рамката на щупения прозорец Худ. Махна му да не влиза. Худ се подволми, но само за миг. Дръпна се и се скри в непрогледния мрак на терасата. Роджерс пак се обърна с лице към балкона, и насочи пистолета към терориста. Ало, героят! подвикна похитителят. Нали виждаш, чия държа? Гласът му беше силен, предизвикателен, безкомпромисен. Трудно щяха да вземат страха на такъв човек. Но Роджерс бе намислил да направи друго. Виждаш ли? повтори престъпникът. Виждам, виждам, увери го Роджерс. Ако се налага, ще и тегля куршума на тая пикла, така да знаеш, закани се дауна. Ще и пръсна черепа и толкос. А, не се и съмнявам, Видяхте как застрелваш моя колега. Отвърна генералът. Огъст спря и го погледна. Роджерс му даде знак да не мърда. Приятелят му застина. Нали уж беше мъртъв? Какво искате? Попита Роджерс терориста. Първо, онзи, дето се прокрадва зад мен, да се разкара от тук, отвърна Даунър. Виждам му краката. Виждам и прозореца, в случай, че на някой му хрумне да влиза оттам. Няма да има удари под кръста, обеща Роджерс. Слушам ви. Дано подсмихна се похитителят. Щом онзи се махне. Остави оръжието и вдигни ръце. После ти също ще излезеш от тук и ще ми пратиш оная кучка, генералната секретарка, но да дойде с ръце на тила. Не разполагате с много време, натърти генералът. Газът ще проникне през. Остави го газа, знам за него, подвикна Даунар. Ако млъкнеш и престанеш да ми сновеш напред-назад, няма да ми трябва много време. Добре тогава, рече Роджерс. Погледна нагоре към вратата. Лейтенанте, доведете генералния секретар в коридора отпред и не влизайте повече. След малко идвам и аз. Мейлман се поколеба. Роджерс премести пистолета и вместо към ръката на терориста го насочи към челото на служителя от охраната на ООН. Казах ви вече, лейтенанте, излезте. Свъсен, той заотстъпва назад и излезе от залата на съвета за сигурност. Роджерс приклекна, остави пистолета на пода и вдигна високо ръце тръгна към стълбището в южния край на помещението и се заискачва бързо нагоре. Терористът надали щеше да си прави труда да стреля по него. Докато Чатерджи не влезеше, Роджерс му беше единствената връзка със света. Генералът продължи нагоре по стълбището. Вече почти се бе изравнил с четвъртия ред отгоре надолу, където терористът се криеше. Роджерс гледаше Харли, която беше с гръб към него. Тъничкото момиче не можеше да се помръдне, онзи продължаваше да го държи за косата. Харли не плачеше, но генералът не се изненада. Беше разговарял с не един и двама военнопленници и знаеше, че болката поглъща цялото ти внимание. Често пъти си е истинска благословия, защото отклонява мислите ти от опасността или от наглед безнадежното положение, в което си се озовал. Идеше му да каже нещо, с което да насърчи момичето. Същевременно не смееше да пророни и дума, да не би да ядоса терориста, насочил дулото на пистолета към тила на Харли. Роджерс за отстъпва назад към вратата. Това му даде последна възможност да погледне към северната част на залата. От тук не видя Брето Гъст. Полковникът вероятно бе допълзял до седалките или след раняването бе изгубил толкова много кръв, че беше издъхнал. Генералът се надяваше това да не се е случило и без друго му беше много тежко. Излезе в коридора. Четерджи стоеше отпред. Плъзна поглед по Роджерс, хвана се за главата и понечи да влезе в заседателната зала. Роджерс и препречи пътя, като разпери ръце. Знаете ли за отровния газ? Попита я. Лейтенантът ми каза. Отвърна индийката. Генералът се приближи още малко към нея. А каза ли ви, че един от моите хора още е вътре? Прошепна той. Чатерджи беше изненадана. Терористът смята, че полковник Огъст е мъртъв, допълни Роджерс. Ако на Огъст му се отвори случай да стреля, той ще го направи. Казвам ви го, за да не се стъписате и да не го издадете. Жената се свъси като буреносен облак. Роджерс отпусна ръце и четерджи мина покрай него. Влезе в заседателната зала на съвета за сигурност и затвори след себе си вратата. На Роджерс му идеше да хукне подир жената и да я издърпа навън. Имаше лошото предчувствие, че въпреки случилото се, тя все още вярва в неписаната политика на Организацията на Обединените нации. Политика, отстоявана от ООН години наред, макар и да влизаше в разрез с здравия разум и с най- обикновения морал. Политика, градяща се на представата, че терористите имат права. 53. Нью Йорк, Штата Нью Йорк. Неделя 00. 21 часа. Мала Чатерджи влезе със свито сърце в заседателната зала на съвета за сигурност. Цялото и същество се съпротивляваше. Похитителят беше залегнал на пода. Чатерджи видя главата на заложницата, видя и пистолета, опрян в тила й. Домъчня и е много за детето. Колко отвратителен беше тероризмът генералният секретар, бе готова на всичко, само и само да спаси момичето. Но се притесняваше, че може да има още убийства. Сигурно бе възможно да убедят и по друг начин терориста да пусне заложницата. Ако и Четерджи станеше като тези хора, ако убиваше най-безсъвестно, в разрез с закона, живота ти щеше да се обесмисли напълно. Тя дори не знаеше дали този мъж е убивал някого, дали изобщо е в състояние да го направи. Заслиза по стълбите към реда. Искали сте да разговаряте с мен? подхвана тя. Не, исках да дойдете тук, тросна се Даунар. Не ми е до празни приказки. Трябва да се измъкна от тук. Искам и да получа онова, за което съм дошъл. Имам желание да ви помогна. Увери го Четърджи. Спря в долния край на пътеката между редовете. Поснете момичето. Казах, без повече приказки. Изкрещя австралиецът и дръпна за косата Харли, която се разпищя. Отпред има отровен газ който вече се просмуква. Осигурете ми място, където да изчакам с младата дама, докато уредите да дойде хеликоптерът и ми донесете парите. Шесте милиона де. Добре, склони генералният секретар. Тя забеляза на северното стълбище някакво раздвижване. И зад страничната облегалка на последната седалка надзърнаха очи. Мъжът, останал вътре в залата, се понадигна, долепил показалец до устните си. Чатерджи беше раздвоена. Дали щеше да помогне за освобождаването на детето, или щеше да се превърне в съучастница на едно хладнокръвно убийство. Американският военен и неговият колега бяха освободили почти всички заложници. Вероятно не бяха имали друг избор. Беше им се наложило да убият някого, но това не им даваше правото да продължават с убийствата. Четърджи от край време си поставяше за цел да търси безкръвно решение на конфликтите. Докато имаше надежда, не можеше да се откаже от тази възможност. Освен всичко друго, тук ставаше въпрос и за доверие. След като тя бе успяла да убеди терориста, че желая да му помогне, защо да не го убеди и да се предаде? Полковник Огъст, рече генералният секретар. Днес имаше предостатъчно убийства. Огъст застина. На четерджи и се стори, че като нищо той ще стреля по нея. На кого говорите? Обади се Даунар. Кой е там? Друг военен, отвърна жената. Значи копелдакът му с копелдак не е мъртъв, извика австралиецът. Много ви моля, полковник, Оставете оръжието и излезте от залата. Подкани генералният секретар. Не мога, отвърнал гъст. Ранен съм. Ако не се уметеш веднага, ще те застрелям като куче. Закани се Даунър. Завъртя грубо Харли. Дръпна я за косата, коленичи до нея и насочи автомата към огъст. После натисна спусъка. А шефът на отряда за бързо реагиране залегна отново на стълбището. Във всички посоки от страничните облегалки на столовете се разлетяха трески. И след като австралиецът престана да стреля, помещението продължи да кънти. Даунар погледнал зъбен Четерджи. Бе хванал Харли така, че да го затуля от огъст. Генералната секретарка видя, как долу отровният газ вече се просмуква изпод краищата на пердето. Кажи му да се разкара. Изкрещя терористът. Опитвам се да ви помогна. Проплака Четерджи. Оставете ме, да? Млъква и прави каквото ти казвам. Подвикна австралиецът с лице към нея така че гърдите му бяха извърнати към средата на заседателната зала. В помещението прокънтя изстрел. Куршумът прониза врата на Даунар отляво, та Харли да не пострада. Оръжието тупна от ръката му, той пусна момичето и отметна китки назад. Пол Худ се изправи и застана долу при подиума на заседателната зала. Държеше пистолета Берета, оставен от Майк Роджерс. Залегни Харли, извика на дъщеря си, момичето покри глава и се просна на пода. След миг от северното стълбище изпука втори изстрел. Полковник Огъст оцели похитителя точно в средата на лявата буза. Трети куршум го прониза в слепоочието и той се строполи. Още преди да е паднал на земята обаче, по пода се събра локвичка кръв. Чатерджи изпищя. Пол Худ запокити пистолета и се втурна към северното стълбище, сетне продължи нататък и притисна дъщеря си. 54. Нью Йорк, щата Нью Йорк. Неделя 00. 25 ча. След като Майк Роджерс излезе от заседателната зала на съвета за сигурност, първото, което направи, бе да звънне на взвода за обезвреждане на опасни материали към Нью-Йоркското полицейско управление и да съобщи за отровния газ. Членовете на взвода се събраха в двора от към северната страна на сградата. Имаха готовност да проникнат в залата веднага, щом бъдат изведени всички в нея. Целият комплекс на ООН беше отцепен. Вратите и прозорците бяха покрити с големи найлони, прихванати от страни с бързо засъхваща пяна. Вече нямаше кой да обясни на полицията какъв точно е отровният газ. Затова пристигна и подвижната полицейска лаборатория, която да направи на място анализа. Тук беше и медицинската служба към Нью-Йоркската противопожарна команда. Служителите в нея опънаха палатки в парка Южно от Обединените нации. Явиха се и самите пожарникари. Такива бяха изискванията, ако престъпниците са използвали опасни материали. Мнозина терористи се придържаха към философията След мен и потоп. Ако не постигнаха своето, правеха всичко възможно да няма победители. Един от терористите бе успял да се измъкне от медицинския пункт на ООН. В Нью Йоркското полицейско управление не можеха да са сигурни, че похитителите нямат и други съучастници. За това трябваше да бъдат подготвени за всичко, включително за последен изблик на злоба. Полхот и дъщеря му се прегръщаха дълго. Худ не криеше сълзите си. Харли трепереше. Беше обронила главица върху гърдите на баща си и се бе вкопчила в ръцете му. Един от санитарите на бърза помощ я заметна с одеяло и ги поведе към медицинските палатки. Трябва да съобщим на майка ти, каза през сълзи Худ. Харли кимна. Майк Роджерс стоеше зад тях и гледаше как санитарите отнасят брето гъст. Генералът обеща да доведе Шаран. Каза на Худ и че се гордее с него. Другият мъж му благодари. Истината обаче беше, че след като Роджерс беше излязъл от заседателната зала на Съвета за сигурност и Худ се беше промъкнал вътре, той знаеше, че нищо, нито собствената му сигурност, нито американските или международните закони, няма да го спрат да се опита да спаси Харли. Двамата с дъщеря му се насочиха заедно с делегатите и охраната към ескалаторите. Докато слизаха, Худ се запита какво ли се върти в главата на момичето. Харли още се бе вкопчила в него и гледаше си с цъклени очи някъде напред. Момичето не беше в шок, не беше ранено. Но бе прекарало в онова помещение близо 5 часа и бе видяло с очите си как се стреля по хора, включително по една от най-добрите и приятелки. Беше се разминало на косъм със собствената си смърт. Вероятно бе в изключително силен посттравматичен стрес. Худ знаеше от собствен опит, че онова, което се е случило днес – ще съпътства до гроб дъщеря му и ще изниква в съзнанието и всеки Божий ден. Ако някога си бил заложник, никога вече няма да бъдеш до край свободен. Винаги ще те глождят усещането за отчаяна откъснатост, унижението, че с теб са се отнасяли като звещ, а не като жив човек. Дори и да си възвърнеш достоинството, то пак ще бъде някак накърнено и никога отново ти няма да бъдеш предишният човек. Животът ни изправя пред какви ли помисли Худ но сега в неговата прегръдка дъщеря му беше в безопасност. След като слязоха от втория ескалатор, Худ видя Шаран, тичаше през фойето. Дори и да се бяха помъчили да я спрат, явно не бяха успели. След нея ситнаше служителка от Държавния департамент, която отчаяно се опитваше да я настигне. «Детето ми!» – пищеше Шаран. «Детенцето ми!» Харли се отскубна от Худ и изтича при майка си. Вкопчиха се една в друга и заридаха неодържимо, още малко – и Шаран щеше да задуши момичето в обятията си. Худ стоеше малко по-встрани. При тях дойде Роджерс, придружаван от Бил Мохали. Отзад в двора, генералният секретар на ООН Четерджи разговаряше с репортерите. Ръкомахаше гневно. «Дайте да ви стисна ръката», – рече Мухали, заместник шефът на службата за сигурност към Държавния департамент. И се здрави са енергично с Худ. Днес вие тримата пренаписахте на ръчника за преодоляване на кризисни ситуации. Имах голямата чест да присъствам и да го видя с очите си. Благодаря ви, рече Худ. Как е бред? Ще му мине като на котре, отвърна Роджерс. Куршумите не са засегнали сънната артерия. Боли го, но раните не са опасни. Худ кимна. Още гледаше Чатерджи. По костюма, ръцете и лицето й се еленеха капчици от кръвта на терориста. Чатерджи не изглежда особено доволна. Отбеляза Худ. Мохали свира мане. Ще има да слушаме какви ли не не бивалици за стореното от вас днес, подметна той. Но заложниците са в безопасност, четиримата терористи са на оне свят и едно е сигурно. Какво, попита Роджерс. Едва ли в скоро време някой ще дръзне да предприеме подобно терористично нападение, рече Мухали. 55. Нью Йорк, щата Нью Йорк. Неделя 00.51 ч. Александър спеше, когато Худ влезе в хотелската стая. Шаран беше отишла заедно с Харли в медицинския център към Нью-Йоркския университет. Щяха да прегледат момичето, но по-важното бе, че Харли щеше да разговаря при първа възможност с психолог. Трябваше да проумее, че не е сторила нищо, с което да предизвика случилото се и не бива да се чувства виновна, задето и се е разминало и не е загинала. Най-напред трябваше да разбере това, пак после щяха да мислят за другите нанесени и вреди. Худ застана от на спалнята и погледна сина си. Животът на момчето се беше преобразил, сега вече сестра му щеше да има други потребности, а детето още не го знаеше. Колко блажен е сънят на невинните! Худ се обърна и отиде в банята. Напълни мивката с вода и си наплиска лицето. Неговият живот също се бе променил. Той бе убил човек. И то на международна територия. Нямаше никакво значение, че онзи си го е заслужавал. Вероятно, щяха да го изправят пред съд и той извън Съединените щати. Процесът вероятно щеше да се проточи с години и със сигурност щеше да хвърли сянка върху дейността на оперативния център. Доста неща не бяха изяснени. До каква степен бяха въвлечени Цере, у и Държавният департамент. Каква беше връзката между американската държава и българи на Георгиев изчезнал сякаш в дън земя? Държавните служби нямаха правомощия да търсят отговор на тези въпроси. Най-нелепото бе, че Организацията на Обединените нации можеше да излезе от цялата история като пострадалата страна, като жертва на съзаклятие, в което са замесени и Съединените щати. Като се почне от това, че не си плащаха вноските и се стигне до подслушването на генералния секретар, американците погазваха много от правилата, които страните членки на ООН не се бяха съгласили да спазват. Държави, които закриляха терористите, търгуваха незаконно с наркотици и погазваха човешките права, щяха да ревнат възмутени в един глас срещу САЩ. И американците щяха да си затраят, защото средствата за масово осведомяване щяха да ги следят под лупа. Худ от край време беше на мнение, че Обединените нации и телевизията сякаш са създадени един за друг, мереха всичко с еднакъв аршин. Худ се изправи и се погледна в огледалото. Колкото и тъжно да му бе, трябваше да си признае, че най-тежката битка, която му предстои, беше не с неговите врагове, а с Шаран, когато той се опиташе да поговори с нея. И то не само за поведението му тази вечер, но и за бъдещето. Изведнъж сторило му се съвсем различно от плановете им за него. Я, престани! скастри се той тихо. Метнаха влиената кърпа върху шкафа и пийна вода направо от чешмата. Върна се бавно в спалнята. Напрежението вече започваше да си казва думата. Нозете му се подкосяваха, кръстът го присвиваше. Худ приседна на леглото до Александър. Целуна лекичко момчето за тухото. Не го беше правил от години и се стъписа. Бе доловил лекия полах на малко дете. Александър спеше сладко-сладко и това поуспокои ход. Той също се унесе и преди да потъне в сън, му мина през ума, че макар да е създал тези деца, можеше да се каже, че с потребностите и обичта си те в известен смисъл също са го създали. Превърнали са го в баща. 56. Нью-Йорк, щата Нью-Йорк. Неделя 7 и 00 часа. В седем сутринта звънна бил Мохали и събуди Худ. Служителят от Държавния департамент му се обаждаше, за да му съобщи, че жена му, дъщеря му и другите семейства ще бъдат закарани на летище Лагуардия, за да заминат за Вашингтон. Жената на Худ вече знаела, а след час полицайите от Нью-Йоркското управление ще ли да минат през хотела, за да вземат него и сина му и да ги придружат до летището. Защо е това бързане? Очуди се Худ. Още се чувстваше като парцал, а ярката бяла слънчева светлина направо му пареше като киселина в очите. Главно заради вас, отвърна Мохали. Но не искаме да се разчува, че предпочитаме да ви изведем от Нью Йорк. Нещо не разбирам, рече Худ. Защо ще ме придружават хора от Нью Йоркското управление на полицията, а не от Държавния департамент? Защото полицаите знаят как да охраняват знаменитости, поясни служителят. А вие, дори и да не ви харесва, се превърнахте в звезда. Извъня и клетъчният телефон на Худ. Обаждаше се Ан Фарис. Худ благодари на Мохали и стана от леглото. Отиде в коридора, за да не буди Александър. Там, слава богу, беше и по-тъмно. Добро утро! Поздрави той подчинената си. Добро утро! Отвърна Ан. Как си? Изненадващо добре, каза Худ. Дано не съм те събудила. Не е държавният департамент, те изпревари. Нещо важно ли? Поинтересува се жената. Да, потвърди шефът ти. Настояват да се изнеса на пожар от тук, Радвам се. Сега си под прицел. Както личи, съм изтървал нещо, каза Худ. Какво става, Ан? Остави, не е за разправяне. Завайка се жената. Всички само за вас говорят. И тъй като не знаят имената на двамата мъже от отряда за бързо реагиране, проникнали преди теб в заседателната зала. Ти си в центъра на вниманието. Сигурно трябва да съм благодарен на мала Чатерджи. Подсмихна се Худ. Тя сипе срещу теб огън и жупел, поясни Ан разправя, моля ти се, че си изложил на опасност живота на родната си дъщеря, само и само да намериш бързо, но престъпно решение на кризата. Бабини деветини, ядоса се худ. Мога ли да те цитирам? Засмя се Ан. Може, може, нека го сложат като заглавие направо на първа страница. Отвърна шега шефа ти. А каква е официалната версия? Нали го знаеш, Боб Хърбърт? Много ни е оправен, обясни подчинената му. Извъртя нещата така, че спомена само те под групата, помогнала да бъдат убити терористи от три различни държави. Зае се да проверява и дали те не са свързани с други терористични групи, а също с уния хаховци, националистите, които като нищо могат да тръгнат да отмъщават за тях. Е, прости ми, но не се сетих за това. Изрече горчиво ход. Тук става въпрос не за вина и прошка. Натърти жената, а за интереси и влияние. Повтарям ти го от години. Всяка система по света е подчинена на вътрешни взаимовръзки, които задължително трябва да отчитаме. Хут нямаше как да не признае, че наистина се наблюдава такова срастване, понякога проявяващо се по твърде неочакван начин. Преди 15 години до сведенията, събрани от групата на Боб Хърбърт в ЦРУ, бяха имали достъп и други агенти от американското разузнаване, включително военноморското. През 80-те години анализаторът от ВВС Джонатан Полард издал тайни на американските разузнавателни служби на израелците, които на свой ред ги съобщили на Москва, в замяна на това, тя да разреши на неколци на евреи да напуснат страната. Крайните комунисти в Москва пък използвали данните, за да организират преврат и да свалят руското правителство. Няколко години по-късно, когато оперативният център бе привлечен да помогне за осуетяването на преврата, разузнавателните сведения, събрани от Хърбърт, бяха използвани срещу самия него. А печатът какво пише? Попитах от в страниците за вътрешна политика ви подкрепят изцяло, отвърна Ан. Както никога до сега либералните и консервативните издания са на еднакво мнение. Лично теб те описват като таткото герой, а международните страници в Великобритания и Израел преспокойно можеш да се кандидатираш за министър-председател. Победата ти е в кърпа вързана. Но от тук нататък започват лошите новини. Генералната секретарка те е изтипосала като поредния припрян американец с пистолет. Настоява да те разследват и да те държат под домашен арест. Останалият световен печат, поне онази част от него, която успях да прегледам, е подхванал мантрата и е припява в хор. И ако теглим чертата, какво се получава? Попитах от «Получава се това, което ти сам каза», отвърна през секретарката на Оперативния център. Извеждат те на пожар от Нью-Йорк, в Държавния департамент и в Белия дом още умуват какво да предприемат от тук нататък. Предполагам, че те връщат в Вашингтон, за да помогнеш да се намери изход от положението. Боб все пак взе предпазни мерки. Звънна на полицията в Чеви Чейс и нареди къщата ти да се охранява. Полицаите вече са там, за всеки случай. Хути благодари, после събуди Александър, за да го приготви за път. От край време беше пределно откровен с децата си и докато се обличаха, обясни на сина си какво точно се е случило предната вечер. Александър реши, че го взима на подбив, но после му повярва: видял полицаите от Нью-Йоркското управление, дошли да ги изведат от хотела. Шестимата офицери се държаха с худ така, сякаш е един от тях, и го похвалиха за проявеното мъжество. След не го изведоха заедно с сина му през сутерена в гаража, където ги чакаше ескорт от три полицейски автомобила. Александър беше в див възторг, прехласна се по изхода за рок звезди повече отколкото по каквото и да било друго в Нью Йорк. Семейство Худ и другите родители с децата се качиха на самолета Боинг 737 на американските военно-въздушни сили, който трябваше да ги откара в Вашингтон. През целия полет Шаран не каза почти нищо. Седеше до Харли, обронила глава върху рамото на майка си. Худ бе седнал от другата страна на пътеката и не сваляше очи от тях. И на Харли, и на повечето млади музикантки бяха дали леко успокоително, за да заспят но за разлика от другите момичета дъщерята на Худ се мяташе, викаше и стенеше на сън. Баща и си даде сметка. Най-трагичното вероятно бе, че не е успял да спести на детето си изживяното в оная проклета зала. Духом, макар и не телом клетото момиче все още беше там. Самолетът се приземи на летището на военно-въздушната база Андриус. Та военните да предпазят децата от излишното любопитство. Худ обаче знаеше, че това е само поводът. В базата се намираше и оперативният център. След като кацнаха, той видя белия микробус на центъра, който го чакаше край пистата. Забеляза през отворената странична врата на микробуса Лоел Кофи и Боб Хърбърт. Шаран ги видя едва след като заслиза по стълбичката. Хут им кимна. Те продължиха да чакат в микробуса. Държавният департамент бе осигурил инвалидни колички, в случай че някой пожелая да се придвижи с тях, и автобус, който да откара родителите и децата по домовете. Един служител на департамента съобщи на родителите, че по-късно през деня ще си получат и колите. Шаран и Худ помогнаха на Харли да седне на една от количките. Както приляга на истински мъж, Александър затика сестра си. Шаран се обърна към съпруга си. Няма да дойдеш с нас, нали? Попита тя глухо, с отчуждени очи. Повярвай, не знаех, че колегите ще бъдат тук, обясни и Худ и показа с палец назад към микробуса. Но не си изненадан. Не, призна си той. Все пак убих човек на международна територия. Няма да ми се размине току така. Но ти не се безпокой, няма страшно. Боб е уредил полицията да охранява денонощно къщата. Не съм се притеснила, възрази Шаран и понечи да тръгне след инвалидната количка. Худ я хвана за ръката. Тя спря. Не го прави, Шаран. Какво да не правя? Попита жена му. Да не си ходя от дома с децата ли? Не ми обръщай гръб, примоли се мъжа ти. Не ти обръщам гръб, Пол отвърна Шаран и аз като теб се опитвам да запазя спокойствие и да не се предавам. Онова, което ще решим през следващите няколко дена, ще окаже огромно влияние върху дъщеря ни. Искам да съм емоционално подготвена, за да мога да взимам решение. Не тия ние трябва да сме подготвени. Решенията засягат и двама мани, напомни Худ. Надявам се, рече Шаран. Но ето, че ти отново имаш две семейства. Нямам намерение и занапред да си пилея силите и да се опитвам да откопча същото време, което отделяш на работата си. Две семейства ли? Ах, на худ. Не съм искал това да се случи, Шаран. Бях напуснал оперативния център. Върнах се просто защото възникна този международен инцидент. Но няма да е по силите ми, по силите ни, да се справим сами. Точно тогава при тях дойде служителят от Държавния департамент. Каза им, че всички вече са в автобуса и чакат. Шаран помоли Александър да избърза напред и обеща след малко да го настигне. Хут намигна на сина си, и му заръча да наглежда сестра си. Момчето обеща да не я изпуска от око. Худ погледна пак жена си. Тя се бе вторачила в него. Беше се просълзила. А когато този международен инцидент приключи, попита тя мъжа си. Тогава ще бъдеш ли с нас? Как мислиш? Дали наистина ще бъдеш щастлив като глава на семейство, а не на цял град или на държавно учреждение? Не знам, призна си чистосърдечно худ. Дай ми възможност да разбера. Възможност ли? Засмя се Шаран. Сигурно ще ти се стори нелепо, Пол, но с нощи, когато научих какво си направил за Харли, ти се ядосах. Ядосала си се. Защо? Защото за да спасиш дъщеря ни, си заложил на карта живота си, доброто си име, кариерата, свободата си, отвърна тя. И заради това си се ядосала, изуми се мъжът ти. Не мога да повярвам. Точно така ядосах се, потвърди Шаран. Единственото, което съм искала някога от теб, е да споделям поне малко живота ти да намираш време, за да отидем на концерт или на футбол, да караме заедно почивката, да вечеряме цялото семейство, да посрещаме празниците с родителите ми. Рядко го получавах. С нощи, докато детето ни беше в опасност, не успях да те накарам дори да постоиш малко с мен. Не ми беше до това, трябваше да я измъкна оттам. Знам, прекъсна го Шаран. И успя. Показа ми на какво си способен, стига да поискаш. Нима намекващ, че не съм искал да бъда със семейството си, изненада се худ. Прекалено напрегната си, Шаран. Казах ти, няма да ме разбереш. Повтори тя и по страните й се застичаха сълзи. Е, ще вървя. Не, чакай, спряя мъжа ти. Не искам да се разделяме така. Много те моля, чакат ме, настоя Шаран. Дръпна ръка и хукна към автобуса. Худ я изпроводи с поглед. Видя как на гънатата на хармоника врата се затваря и автобусът потегли с боботене. После се запъти към Кофи и Хърбърт. Сега вече той беше ядосан. Дори жена му не одобряваше онова, което е направил в залата на съвета за сигурност. Дали те двечките с четърджи да не дадат съвместна пресконференция, но ядът го поотпусна, когато наближи микробуса. Сега обаче най-неочаквано го загложди друго. Някаква смесица между огризения на съвестта и съмнение, налегнали го в мига, когато Боб Хърбърт протегна към него едра дружелюбна длан в мига, когато Худ усети, че вече не е толкова сам, в мига, когато волю-неволю трябваше да си зададе откровение и много болезнен въпрос. Дали пък Шаран не беше права? 57. Вашингтон, окръг Колумбия. Неделя, 10 часа. Худ се качи в микробуса и колегите го посрещнаха сърдечно, с искрени благопожелания. Шофьор нямаше. След като Хърбърт затвори вратата и Худ седна, кофи подкара към оперативния център, който беше само на хвърли. Юристът съобщи на Худ, че ще се отбият в центъра колкото Худ да си вземе душ, да се обръсне и да облече чистия костюм, който Хърбърт му беше донесъл от къщата. Защо? Изненада се Худ. Къде отиваме? В белия дом, отвърна Кофи. Какво ще търся там, Лоел? Ах на Худ. Да ти призная, не знам, рече Кофи. Генералният секретар на ООН Четерджи също пристига от Нью-Йорк заедно с посланик Уедер, за да се срещнат по обед с президента Лоренс. Президентът настоя да отидеш и ти. Имаш ли представа защо? Съмнявам се, че е за да разбере кой какво мисли за случилото се, отвърна юристът. Но мен ако питаш, не е за добро. В смисъл, настоя Худ. В смисъл, че няма да се очудя, ако те експедира по етапния ред обратно в Нью-Йорк, за да си под ръка на американския посланник ФОН, поясни Кофи. В случай, че генералният секретар на Обединените нации. И нейните заместници и сътрудници решат да ти зададат някои въпроси. Така ще покажем, че сме загрижени. Инвалидната количка на Хърбърт беше отзад между седалките. Че сме били загрижени, моля ти се, изпухтя той. Пол, спаси заложниците. Не съм виждал през живота си човек, който да запази самообладание и да прояви такава смелост. Майки Бред също бяха невероятни. Но Пол. Когато научих, че тък му ти си теглил куршума на последния похитител, се почувствах горд, както никога през живота си. Наистина, за съжаление, международното право не признава гордостта за оправдание. От сега ти заявявам, Лоел, този път вече аз ще взема заложници, само да посмеят да пратят пол в Нью Йорк или Хага и да го изправят пред Международния съд или някоя друга пиклива организация, колкото за да го превърнат в изкупителна жертва. Такива бяха повечето разговори между Хърбърт и Кофи. И както обикновено, истината беше някъде по средата между двете крайности. Дума да няма, съществуваха въпроси, които можеше да реши само съдът, но и той отчиташе емоционалната страна. Худ се притесняваше не толкова за това, колкото за близкото бъдеще. Искаше му се да бъде със своето семейство, да помогне на Харли да се възстанови. А нямаше как да го стори, ако се наложеше да се защитава в друга държава. Искаше му се да остане и в оперативния център. Вероятно беше избързал с оставката си. Съжаляваше, че просто не е излязал в отпуск. Но сега това са само празни доводи и разсъждения, напомни си той. Допреди няколко дни все още бе господар на съдбата си. Сега бъдещето му беше в ръцете на американския президент. Никой не знаеше, че ще докарат худ тук, затова и в оперативния център той завари само дежурните. Те поздравиха шефа си за проявения героизъм и за това, че е спасил Харли. Пожелаха му късмет и обещаха да го подкрепят. Каквото и да става от тук нататък. Наход му полекна под топлия душ, стана му още по-хубаво, когато си облече чистите дрехи. 45 минути след като пристигна в базата Андрюс, отново се качи в микробуса заедно с Хърбърт, който отговаряше за сигурността му и с кофи седнал зад вулана. 58. Вашингтон, окръг Колумбия. Неделя, 11.45 часа. Докато пътуваше с лимузината към Белия дом, Мала Четърджи не можеше да се отърси от усещането, че е омърсена. Но това изобщо не беше свързано с физическото й състояние, макар че щеше да й дойде добре да си почине и да полежи във ваната. Ала нямаше за кога. Четърджи си беше взела само един душ и беше подремнала в самолета на път за Вашингтон. Чувстваше се омърсена, понеже беше видяла как дипломацията умира в тази касапница. Не беше успяла да спре кръвопролитието, затова пък бе решена да се заеме с почистването. А то щеше да е основно. Докато бе пътувала насам, мала Чатърджи почти не бе разговаряла в самолета с Мерио Едър. Заедно с генералния секретар на ООН, 57-годишната посланичка на САЩ в ООН беше домакиня на съботния прием, но и тя като Чатърджи беше закъсняла. Затова и не бе попаднала със съпруга си сред заложниците. След нападението, обаче не бе останала при делегатите пред залата. Беше отишла в кабинета си, твърдейки, че не тя. А четърджи и съветниците й трябва да намерят изход от положението. На хартия наистина си беше така, а ла мнозина бяха стъписани, че Мерио Едър се е показала толкова безучастна. Четърджи обаче знаеше, че посланичката не иска да оставя впечатлението, че оказва натиск върху ОО не да допусне на своя територия американски посредници или отряд за бързо реагиране. Сега, след като всичко бе приключило, това звучеше налепо. Още повече, че именно американци от отряд за бързо реагиране бяха намерили изход от задънената улица. Мала Чатерджи не знаеше какво изпитва в момента посланичката на САЩ в ООН или на какво мнение е американският президент. Не, че това имаше някакво значение. Генералният секретар на Обединените нации беше настояла за срещата, защото искаше незабавно да възстанови правото на организацията сама да решава възникналите вътре в нея спорове, и да попритисне държавите, нарушили международните закони. ООН не веднага бе заклеймил Ирак, задето е нахлул в Кувейт. Също така бързо трябваше да осъди Съединените щати, че са се намесили в кризата с заложниците. Кореспондентите на световните средства за масово осведомяване се бяха насъбрали и чакаха лимузината, когато тя мина през югозападния вход за гости. Посланник Мери Уедър отказа да даде изявление. Но Четърджи се спря при репортерите, за да разговаря с тях. Събитията от последните 18 часа бяха голямо изпитание за Обединените нации и за другите международни организации, отбеляза тя. Скърбим за непрежелимите си колеги, които загубихме. Доволни сме, че заложниците вече са при семействата си, но не одобряваме методите, използвани за разрешаване на кризата. Успешната дейност на Обединените нации зависи от това, държавите на чиято територия се намират нашите седалища, да проявяват сдържаност. Помолих за тази среща с президента и с посланник Мариоедър, за да се заемем с изпълнението на две важни задачи. Първо, да видим кои точно събития са подкопали суверенитета на Обединените нации и са влезли в противоречие с устава им, където изрично се подчертава, че ще се придържаме към дипломацията. И второ, да се уверим, че в бъдеще този суверенитет няма да бъде погазван. Въпреки, че журналистите започнаха да задават един през друг въпроси, Чатърджи им благодари и обеща, че след срещата с президента отново ще разговаря с тях. Надяваше се, че недвусмислено е показала колко осквернена се чувства от постъпката на американските военни. За да стигнеш до овалния кабинет, минаваш на зигзаг, покрай службата на пресекретаря и заседателната зала а после и по край кабинета на изпълнителната секретарка на президента. Пред овалния кабинет, до който няма друг път, винаги дежури човек от службите за сигурност. Президентът Майкъл Лоренс бе готов да приеме посетителите точно в 12 на обяд. Излезе да посрещне лично мала четърджи. Бе висок метър и 90, имаше силен слънчев загар, а сребристо сивата му коса бе подстригана съвсем късо. Грейнал в искрена усмивка се ръкува енергично с гостенката си и я поздрави с гърлен глас. Радвам се да ви видя отново, госпожо генерален секретар. И аз, господин президент, макар и да съжалявам, че се срещаме по такъв повод, отвърна индийката. Лоранс премести сиво сини очи към посланик Мерио Познаваше я от близо 30 години. Бяха следвали заедно политология в Нью-Йоркския университет, а след като встъпи в длъжност, президентът я бе изтеглил от научната идейност, дейност, за да й възложи поста в ООН. Нали нямаш нищо против, Флора, да поговорим с госпожа Четърджи на четири очи? Попита той. Не, разбира се, отвърна жената. Секретарката затвори вратата на Овалния кабинет, а президентът покани генералния секретар на ООН да седне. Четърджи бе изпъчила гърди и бе изопнала врата. Лорънс беше облечен в сив костюм, не носеше вратовръзка и се държеше по-непринудено. Пресегна се и изключи с дистанционното устройство телевизора, настроен на канала на CNN. Чух изявлението ви пред журналистите, подхвана той. Какво имахте предвид, когато споменахте, че някои събития са подкопали суверенитета на Обединените нации, нападението на терористите ли? Чатерджи се отпусна в жълтия футойл. Кръстоса ръце и премет на крак в разкрак. Не е господин президент, отвърна генералният секретар. Това е съвсем отделен въпрос. Говорех за господин Пол Хут от вашия Национален център по кризисните ситуации и за други двама американски военни, чиято самоличност още не съм установила, предприели операция, за която никой не е давал разрешение. Имате предвид акцията, сложила край на кризата с заложниците ли? Попита учтиво Лорас. Не оспорвам резултата, възрази твърдо Четърджи. Но в момента съм силно обезпокоена от средствата, с които той беше постигнат. Ясно, Рече президентът и седна зад писалището. И какво смятате да предприемете? Бих искала господин Худ да се върне в Нью Йорк и да отговори на някои въпроси, свързани с нападението, отвърна индийката. Веднага ли държите да се върне? Поинтересува се Лоранс. Дъщеря му още не се е съвзела от изживяното. Не е наложително да се връща веднага, уточни жената. Смятам за приемливо да дойде някъде в средата на седмицата. Ясно. А какво се надявате да постигнете с тези въпроси? Искам да установя по съответния ред дали има нарушени закони и прекрачени граници. Уточни Чатерджи. Госпожо генерален секретар, рече президентът. Разрешете да отбележа, че в случая от дървото не виждате гората. Лично аз съм на мнение, че Нью-Йоркското управление на полицията, Държавният департамент, ФБР и частите на въоръжените сили на САЩ са действали изключително предпазливо със съответното уважение към институцията въпреки че на опасност, е бил изложен животът на толкова много млади американци. И то след като положението е излязло от контрол и хората от вашите служби за сигурност. Да, трима от тях все пак са успели да проникнат в залата, са били отблъснати. Нека не забравяме и че лицата, които обвинявате, са се водели от най-безкорисни подбуди и от желанието да помогнат. Нещо, което може да се каже за всички американски войници. Никой не поставя под въпрос тяхната храброст. Каза Четерджи. И все пак повечето хора се придържат към закона. За това е неприемливо неколци на души. Пък били те и герои да го погазват. Щом законите са престъпени, трябва да търсим правово противодействие. Това, господин президент, не е някаква прищявка от моя страна. То е заложено в устава на организацията. Нашия закон. А вече се чуват гласове да отстояваме с всички средства този закон. Чи гласове поинтересува се Лорас на държавите, откъдето са терористите, убити по време на нападението ли. На цивилизованите държави по цял свят, на търти жената. И за да задоволите цивилизованата им кръвожадност, вие възнамерявате да изправите пол худ пред съд, възкликна президентът. Оставете сарказма, отвърна Чатърджи. Да, възможно е худ да застане и пред съд, ако го изискват деянията му. Президентът се облегна на стола. Госпожо генерален секретар, с нощи Пол Худ стана герой в моите очи, и в очите на още 250 милиона американци. В тази история наистина са замесени и престъпници, включително една продажна агентка от ЦРО, която вероятно ще прекара остатъка от живота си в затвора. Но за нищо на света няма да допусна Пол Худ да бъде изправен пред съд, само защото е спасил дъщеря си от един терорист. Известно време Чатърджи гледа напрегнато президента. Значи няма да го предадете за разпит. Мисля, че така най-кратко може да се обобщи становището на американската администрация, Потвърди Лоранс. Нима Съединените щати ще се изправят срещу волята на международната общност? изненада се жената. Съвсем открито, без изобщо да се колебаем отвърна президентът. Пък и да ви призная, госпожо генерален секретар, според мен представителите на различните държави в ООН бързо ще забравят случая. Ние, господин президент, не сме Конгресът на САЩ възрази Чатерджи. Не ни подценявайте, няма тук така да отклоним вниманието си от наболелия въпрос. Ще го разгледаме в цялата му сериозност. И презум не ми е минавало да ви подценявам рече Лоренс. Сигурен съм, че делегатите ще подходят много сериозно в подбора на подходящи училища за децата си и на жилище за своите семейства, когато администрацията на Съединените щати подкрепи предложението Обединените нации да се преместят от Нью Йорк в някоя друга световна столица, например в Хартум или Рангун. Четерджи Пламна. Виж го ти него. Негодникът му с негодник. Ще заплашва. Нямам намерение да отговарям на заканите ви, господин президент. Дори и да нямате намерение, току-що го направихте, рече Лоранс. Индийката си даде сметка, че той е прав. На никого не му е приятно да го притискат до стената, допълни президентът. А ние тук се занимаваме точно с това. Не е зле да намерим неконфронтационно решение на въпроса, което да е добро за всички. Например, веднага се хвана за думите му четерджи. Колкото и да беше ядосана, пак си оставаше дипломат. Бе готова да изслуша предложението. Вероятно ще удовлетворим по по-задоволителен начин разгневените делегати, ако Съединените щати започнат да изплащат дълга си от 2 милиарда долара към ООН, поде президентът. Така делегатите ще разполагат с повече средства за програмите, които ООН и по-точно съветът по световна прехрана, Детският фонд, Институтът за обучение и изследвания провеждат в техните държави. Ако действаме правилно, те ще останат с убеждението, че са спечелили. Например, по въпроса за нашия дълг, а вашето добро име няма да пострада, изтъкна той. Четърджи го погледна хладно. Госпожо генерален секретар, преди близо 25 години, в речта си при раздаването на дипломите в един университет, руснакът Александър Солженицин е казал нещо, което аз като юрист винаги ще помня. Цял живот съм живял при комунизъм и ще ви кажа, че няма нищо по-ужасно от общество без обективни закони. Но за човека не е достойно да живее и в общество, което се съобразява единствено с закона. Чатерджи продължи да гледа съсредоточено президента. За пръв път, откакто беше влязла в овалния кабинет, забеляза в очите и върху лицето му нещо като искреност. Госпожо генерален секретар, продължи Лоренс, много сте уморена. Мога ли да ви предложа нещо? Слушам ви, отвърна жената. Защо не се приберете в Нью-Йорк? Починете си, обмислете онова, което ви казах, допълни той. Помислете и как да обединим усилията си, за да си поставим нови нравствени цели. Вместо да постигнем старите ли, подметна тя. Вместо да задълбочаваме онова, което ни разделя, поправи я е американският президент. Четърджи въздъхна и си изправи. Ако не с друго, мога да се съглася поне с това, господин президент. Радвам се, отвърна той. Сигурен съм, че останалото ще си дойде на мястото. Лоранс също стана и излезе иззад писалището. Ръкува се с генералния секретар и тръгна да я изпрати до вратата. Четерджи не беше очаквала срещата да премине по този начин. Знаеше, че президентът ще се възпротиви срещу искането й. Ала бе смятала, че ако го попритисне, той накрая ще склони. Какво щеше да каже сега на репортерите? Че президентът е изпечен негодник ли? Че вместо да предаде на правосъдието един американец, един баща, е предложил да отпусне на ООН тлъста финансова помощ и да помогне на хиляди бащи на вред по света. Докато вървяха по дебелия син Килим с златния президентски печат, Чатерджи си помисли колко налепо е всичко. На към Белия дом се бе чувствала омърсена, понеже дипломацията е порогана. А ето, че в овалния кабинет я бе приложила вещо и хитро. Защо ли тогава се чувстваше още по-омърсена? 59. Вашингтон, окръг Колумбия. Неделя, 12.08 часа и в държавната власт, и на Уолл Стрит Полхут беше изпадал в какви ли неделикатни положения и от опит знаеше, че изходът от важни срещи често пъти се решава още преди те са да започнали ключови личности, обикновено не повече от двама души. Разговаряха или се срещаха предварително. А после, щом дойдаха другите, разговорите се водеха колкото за очи и всичко вече си беше чисто театро. Този път нямаше дори театро. Най-малкото вътре в овалния кабинет. Преди да влезе в Белия дом, Худ беше махнал на журналистите, но бе отклонил въпросите им. В преддверието на овалния кабинет, посланик Мариоедър си бъбреше с секретарката на президента, 42-годишната Елизабет Лопес. Обсъждаха събитията от предния ден. Штом Худ влезе и двете млъкнаха. Той винаги бе смятал, че Лопес е любезна, но някак сдържана и хладна. Днес обаче тя го посрещна сърдечно и гостоприемно. Предложи му кафе от личния кафеник на президента и Худ прие. Посланичката, която обикновено се движеше като буреносен облак, днес също бе необичайно мила. На Худ му се стори нелепо, че както личи, единствената майка, която днес не го харесва, е майката на собствените му деца. Посланичката му обясни, че вътре при президента е мала Четърджи. Я да видим дали ще позная, подхвана той. Четърджи настоява да се явя пред комисия съставена все от хора, които мразят Съединените щати. Преуморен сте, засмя се Мери Уедър. Но инак съм прав, нали? Генералният секретар е разумна жена, възрази посланичката. Но си пада идеалистка и е малко незряла. Днес сутринта обсъдихме с президента как да излезем от положението. Мисля, че генералният секретар ще се съгласи с предложението ни. Худ отпи от кафето и тъкмо да седне, когато вратата на овалния кабинет се отвори. Отвътре излезе мала четърджи, следвана от президента. Индийката не изглеждаше особено доволна. Худ остави кафето. Президентът подаде ръка на посланик Мериуедър. Госпожо посланик, признателен съм ви, че дойдохте, рече Лоранс. Радвам се, че сте добре. Благодаря, господин президент, отвърна жената. Посланик Мериуедър, допълни той. Ние с генералния секретар на ООН не разменихме полезни идеи. Дали да не ви запознаем с тях, докато вървим към югозападния изход? На драго сърце ще ги изслушам, отвърна Мерюедър. Президентът премести поглед върху Худ. Радвам се да ви видя, Пол протегна му той ръка. Как е днес дъщеря ви? Още не се е съвзела, призна си Худ. Съвсем разбираемо е. Ще се молим за вас. Ако можем да ви помогнем с нещо, само кажете. Признателен съм ви, господин президент. Всъщност смятам, че овладяхме положението, допълни Лоренс. Защо не се приберете вкъщи при дъщеря си? Благодаря, господин президент. Ще ви съобщим, ако изникне нещо, рече той. Макар, че няма да е зле още няколко дни да не разговаряте с репортерите. Нека пресекретарят на оперативния център се заеме с тях. Най-малкото, докато генералният секретар не поговори с сътрудниците си в Нью Йорк. Разбира се, съгласи се Худ. Ръкува се с президента и с посланичката. Стисна ръката и на мала чатерджи. За пръв път от предната вечер тя го погледна в лицето. Тъмните й очи бяха уморени, устните, стиснати в косата и се сребрееха бели кичури, които хут не бе забелязвал досега. Четерджи не каза нищо, не и се налагаше. Не беше спечелила и тази битка. Между края на централния коридор и входа в западното крило на Белия, дом имаше строго охранявана зона, където Лоел Кофи и Боб Хърбърт си бъбреха с двама агенти от специалните служби. Не бяха поканени на срещата при президента, но искаха да са наблизо, в случай, че на Хут му дотрябва морална или тактическа подкрепа, или се наложи да го закарат на летището, приближиха се до него. А президентът, генералният секретар и посланичката отидоха да се срещнат с репортерите. Много сте бързи, подметна Хърбърт. Какво стана? попита Кофи. Не знам, отвърна Хут. Ние с посланик Мариоедер не присъствахме на срещата. А президентът каза ли ти нещо? полюбопитства юристът. Хут се усмихна едва доловимо и отпусна длан върху рамото му каза ми да си вървя в къщи при дъщерята и аз смятам да сторя точно това. Тримата си тръгнаха от белия дом. Изплъзнаха се на журналистите, като минаха през служебния вход. Худ се ядоса на четърджи. Не, че тя беше лош човек. Не, че не ставаше за длъжността, която вземаше. Проблемът бе в самата институция. Едни държави нападаха други или извършваха геноцид. После Обединените нации им предоставяха трибуна, откъдето да обяснят деянията си а това вече узаконяваше безнравствената им политика. На Худ му мина презума, че вероятно има начин оперативният център да допринесе за предотвратяването на тези престъпления. Има начин Худ да използва възможностите на подчинените си, за да изобличи международните престъпници и да ги изправи не пред съд, а пред голата правда. И то, ако е възможно, още преди те да са нанесли удара. Трябваше да помисли върху това. Вярно, дъщеря му се нуждаеше от баща и семейство, но той дължеше и още нещо. Нещо, което мълци можеха да се надяват да й осигурят. По-нормален свят, където Харли да създаде свое семейство. 60. Лос-Анджелис, щата Калифорния. Неделя, 15.11 часа. Беше обиколил цял свят. Беше ходил на полярния кръг. На тропиците. И всяко кът, че по земното кълбо си имаше своята прелест. Но никога не бе ходил на място, което да го плени още от първия миг. Излезе от летището и се наслади на дъхавия топъл ветрец. Вече се свечеряваше, по синьото небе нямаше и едничко облаче. Въздухът без мирис на океан. Пъхна паспорта в якето и се огледа. Край хотела бяха спрели микробуси. Той се качи на автобуса на един от най-луксозните хотели. Нямаше резервация. Ала смяташе да каже на рецепцията, че има, но е забравил номера. Така де, на тях, а не на него. Това им беше работата. Да помнят резервациите дори и да нямаха свободни стаи, щяха да се разтърчат и да намерят къде да го настанят. Така си беше по тузарските хотели. Седна в микробуса и се обърна да погледне през прозореца. Профучаха по край приличната на паяжина белезникава диспетчерска кула. От страни на пътя всичко тънеше в зеленина. Автомобилите се движиха бързо, вместо да пъплят, както в Нью Йорк или Париж. На Иван Георгиев определено щеше да му хареса тук. Щеше да му хареса и в Южна Америка но нещата не се бяха развили според плана. Понякога се случваше и това. Ето защо. За разлика от другите, Иван Георгиев винаги имаше резервен вариант – път за бягство. Ако нещо се объркаше, Ана Белхамптън трябваше според оговорката да прати подчинените си от ЦРУ да го изведат от сградата на ООН. После двамата трябваше да се срещнат в хотела и тя да си получи своя дял от откупа. Ако не получеше парите, Георгиев смяташе да й плати от джоба си но тя не се появи и Георгиев предположи, че се е случило най-лошото. По-късно, когато хората от ЦРУ се бяха върнали, за да го качат на самолета и да го изведат от страната, той разбра, че агентката е била заловена. Щяла да поиска споразумение, в замяна на това да я осъдят само на 15 години, щяла да каже за връзката между Цере и Юнтак. За това и се налагало Георгиев да се изнесе час по-скоро от САЩ. В Цере смятали да отричат до последно. От Лос Анджелис Георгиев трябваше да хване самолета за Нова Зеландия. Но на българина не му се ходеше в Нова Зеландия. Пък и не искаше от ЦРУ да знаят къде е. Освен това, имаше пари и идеи. Имаше и връзки с източноевропейци, особено с румънци, регистрирали киностудии в Холивуд. Георгиев се подсмихна. Знаеше от познатите си, че киноиндустрията е безпощаден бизнес с много секс. Бизнес, където на чужди акцент се гледа като на нещо екзотично и изтънчено и ти гарантира достъп до всички купони и приеми. Бизнес, където ти забиват ножа в гърба, не тихо мълком, а пред всички. Георгиев отново се подсмихна. Говореше с акцент и на драго сърце би забил ножа в гърба на всеки го. И то, където той си пожелае. Да, тук щеше да му хареса. При това много.